Първа книга Царства, бележка под линия, у евреите, първа книга Самуилова. Глава първа. Имаше един човек от Раматаим Цофим, от Ефремова планина. Името му беше Елкана, син на Ярохама, син на Илия, син на Тоху, син Цуфов, ефратец. Той имаше две жени. Едната се казваше Ана, другата Фенана. Фенана имаше деца, Ана пък нямаше деца. И в определени дни той човек отиваше от града си да се покланя и принася жертва на Господа Савоота в Силом. Там бяха Илии и двамата му сина Офни и Финеес, свещеници на Господа. В деня, когато Елкана принасяше жертва, даваше части на жена си Фенана и на всичките й синове и дъщери. На Ана пък даваше особена част, тъй като тя нямаше деца, понеже обичаше Ана повече от Фенана, макар че Господ бе заключил утробата й. Съперницата й я много огорчаваше, тъй караше да роптая, задето Господ бе заключил утробата й. Тъй биваше всяка година, когато тя отиваше в дома Господен, унази огорчаваше, тази плачеше и тъжеше, и не ядеше. И речи Елкана мъж и Ано, тя му отговори, ето ме, и речи, защо плачеш и защо не ядеш, и от какво тъжи сърцето ти, не струвам ли аз за тебе повече от 10 сина? След като ядоха и пиха в Силом, Ана стана и застана пред Господа, а свещеникът Илий седеше тогава на седалището при входа в храма Господен. Тя скърбеше в душата си и се молеше Господи и горко плачеше, и даде оброк, думайки, Господи Всевишни Божи Саваоте, ако ти погледнеш милостиво на скръпта на твоята рабиня и си спомниш за мене, и не забравиш рабинята си, и дадеш на рабинята си дете от мъжки пол, аз ще го дам на Господа в дар, за през всички дни на живота му, и вино и сикер няма да пие, и бръснач няма да се допре до главата му. Докато тя се молеше дълго пред Господа, Илий я гледаше в устата, и понеже Ана говореше в сърцето си, а устата й само мърдаха, и гласът й се не чуваше, то Илий я сметна за пияна. И речи Илий, до кога ще бъдеш пияна? Отрезнай от виното си и се махни от лицето Господне. Ана отговори и рече, не, господарю мой, аз съм жена, която душевно скърби, вино и сикер не съм пила, а изливам душата си пред Господа. Не смятай рабинята си за лоша жена, защото от голямата си печал и от скръпта си говорих аз досега. Отговори Илий и рече, иди си с мирум, и Бог Изрилев ще изпълни молбата ти, за която го моли. А тя отговори, дано рабинята ти намери милост в твоите очи. И тя тръгна по пътя си и яде, и лицето й не беше вече печално, както попреди. И сутринта те станаха, поклониха се пред Господа и се върнаха, то отидоха у дома си в Рама. И Елкана позна Ана жена си, и Господ си спомни за нея. След няколко време Ана зачена, роди син и му даде име Самуил, понеже, казваше тя, от Господа, Бога Савоота, го измолих. И отиде мъж и Елкана и цялата му челяд Силом, за да принесе годишната жертва Господу и оброците си, и всички десятъци от земята си. Но Ана не отиде с него, като каза на мъжа си, когато младенецът бъде отбит от гърди и порасне, тогава ще го заведа, и той ще се ви пред Господа и ще остане там завинаги. И рече Елкана мъши, прави, що ти е угодно, остани, докато го откърмиш, само Господу утвърди думата, която е излязла от устата ти. И остана жена му и кърми сина си, докле го откърми. А когато го откърми, отиде с него в Силом, като взе три талета и хлябове, и една ефа брашно и мяк с вино, и отиде в дома Господен в Силом и момчето с тях, а момчето беше още дете. И доведоха го пред лицето на Господа, и баща му принесе жертва, каквато принасяше Господу в отредните дни, и доведоха момчето и заклаха теле, и майка му Ана доведе момчето при Илия. И рече, о Господи мой, да живее душата ти, господарю мой, аз съм оная същата жена, която стоеше тук при тебе и се молеше Господу, за това дете се молих, и Господ изпълни молбата ми, за която му се молих, и аз го предавам Господу, за през всички дни на живота му да служи на Господа, и тя се поклони там Господу. Глава 2. И молеше се Ана и думаше, зарадва се сърцето ми в Господа, въздигна се рогът ми чрез моя Бог, широко се разтвориха устата ми против моите врагове, защото се радвам поради спасението ти. Никой не е тъй свят като Господа, защото няма друг освен тебе и няма твърдина като нашия Бог.
Не продължавайте да говорите думи надменни, дръзки думи да не излизат из устата ви, защото Господ е Бог на знанието и делата му са обмислени. Лъкът на силните се пречупва, а слабите се със сила препасват. Ситите работят за хляб, а гладните почиват. Дори безплодната ражда седем пъти, а многодетната изнемощява. Господ умъртвява и съживява, сваля в преизподнята и изважда. Господ прави човека сиромах и богат, унижава го и го въздига. От пръха той повдига бедния, от кълта възвишава сиромаха, като го туря да седне с велможите, и им дава в наследство престола на славата, защото у Господа са основите на земята, и той върху тях утвърди вселената. Стъпките на своите свети той пази, а беззаконните изчезват в тъмнината, защото не чрез сила човек е як. Господ ще затрие, които се препират с него, от небесата ще загърми върху тях, Господ е свят. Да се не хвали мъдрият с мъдростта си, да се не хвали силният със силата си, да се не хвали богатия с богатството си, но оня, който желая да се хвали, нека се хвали с това, че разумява и знае Господа. Господ ще съди краищата на земята, ще даде сила на своя цар и ще въздигне рога на помазаника си. И оставиха там Самуила пред Господа. Елкана замина за Рама у дома си, а момчето остана да служи Господу при свещеник Илия. А синовете на Илия бяха лоши човеци, те не познаваха Господа и дълга на свещениците спрямо народа. Когато някой принасяше жертва, слугата на свещеника дохождаше с вилица в ръка, докле се вареше месото, и я спущаше в котел или в котлето, или в тигана, или в гарнето, и каквото извади вилицата, това вземаше за себе си свещеникът. Тъй постъпваха те с всички израилтяни, които дохождаха там в Силом. Дори преди да са изгорили тлъстината, слугата на свещеника дохождаше и казваше на оногова, който принасяше жертва, «Дай месо запечено на свещеника, той няма да вземе от тебе варено месо, а дай сурово». И ако някой му речеше, «Нека първо ми сгорят тластината, както му е редът, и после си вземи колкото душа ти пожелая», той казваше, «Не, сега дай, ако ли не със сила ще взема». И грехът на тия младежи беше твърде голям пред Господа, защото те отклоняваха от жертвоприношение Господу. А момчето Самуил служише пред Господа, като обличаше ленен ефод. Горната му дрешка правеше майка му и му я донасяше всяка година, когато дохаждаше с мъжа си, за да принесе отредената жертва. Или благослови Елкана и жена му и рече, да ти даде Господ деца от тая жена, вместо онова, което ти подари Господу, и заминаха за своето място. И посети Господ Ана, и тя зачена, и роди още три сина и две дъщери. А момчето Самуил растеше при Господа. Илий пък беше твърде стар и чуваше всичко, що правеха синовете му с всички израелтяни, и че те спят с жените, които се събират при входа в скинията на събранието, и им рече, «Защо правите такива работи? Защото чувам лоши думи за вас от целия народ Господен. Не, деца мои, не са добри слуховете, които чувам за вас. Не дейте прави тъй, понеже не са добри слуховете, които чувам. Вие развръщавате народа Господен. Ако човек се греши против човека, ще се помолят Богу за него, но ако човек се греши против Господа, кой ще бъде ходатай за него?» Ала те не слушаха гласа на баща си, защото Господ вече бе решил да ги предаде на смърт. А момчето Самуил все повече и повече растеше и напредваше в благоволение пред Господа и пред човеците. И дойде един човек Божий при Илия и му рече, тъй казва Господ, не открих ли се на бащиният ти дом, когато те бяха още в Египет, в дома на фараона, и от всички колена Израилеви, не си ли избрах него за свещеник, за да пристъпя към моя жертвеник, да кади тамян, да носи ефод пред мене? Не дадох ли аз на бащиният ти дом от всички согани, изгарани жертви на синовете Израилеви? А вие защо тъпчете с нозе жертвите ми и хлебните ми приноси, които съм заповядал да се принасят в моето жилище, и защо предпочиташ синовете си пред мене, като се гоиш от начатъците на всички приноси от моя народ Израиля? Затова Господ Бог Израилев казва тъй, аз бих рекал тогава, думът ти и думът на баща ти ще ходят пред лицето ми навеки, но сега Господ казва, да не бъде тъй, защото аз ще прославя уния, които мене прославят, а уния, които ме безславят, ще бъдат посрамени. Ето настъпват дни, в които ще пресека мишцата ти и мишцата на бащиния ти дом, тъй, че никога няма да има старец в този дом. И ти ще види злополуката на моето жилище, при всичко, че Господ прави добрини на Израиля, и през всички дни не ще има старец твой дом.
Аз няма да отстраня всичките твои от жертвеника си, та да изнорявам очите ти и измъчам душата ти, но цялото потомство на дома ти ще умира в средна възраст. И ето ти личба, която ще стане с двамата ти сина Офни и Финеес, и двамата ще умрат в един ден. И ще си поставя верен свещеник. Той ще постъпва по сърце ми и по душа ми, и неговия дом ще направя твърд, и той ще ходи пред моя помазаник през всички дни. И всеки, който остане от дома ти, ще дойде да му се кланя за гера сребро и къще хляб и ще каже: зачисли ме към някоя левитска длъжност, за да имам прехрана. Глава 3. Момчето Самуил служеше Господу при Илия, словото Господне беше рядко в ония дни, виденията не бяха чести, и случи се в онова време, когато Илий лежеше на мястото си, очите му бяха почнали да се премрежват, и той не можеше да види, и светилникът Божий още не беше угаснал, и Самуил лежеше в храма Господен, дето беше ковчегът Божий. Господ викна към Самуила: Самуиле, Самуиле! Той отговори: ето ме. И се затече при Илия и рече: ето ме, ти ме викна. Но той отговори: аз не съм те викал, иди си легни. И той отиде и си легна. Но Господ викна втори път към Самуила: Самуиле, Самуиле! Той стана и отиде пак при Илия и рече: ето ме, ти ме вика. Но той рече: аз не съм те викал, синко, иди си легни. Самуил още не познаваше тогава гласа на Господа и още не му се бе откривало Словото Господне. Викна Господ към Самуила и трети път. Той стана и отиде при Илия и рече: ето ти, ти ме вика. Тогава Илий разбра, че Господ зове момчето. И рече Илий на Самуила: иди си легни, и когато зовещият те повика, ти кажи: говори Господи, понеже твоят раб слуша. И отиде Самуил и легна на мястото си. И Господ дойде, застана и викна, както първия и втория път: Самуиле, Самуиле! И Самуил рече: говори Господи, понеже твоят раб слуша. И Господ рече на Самуила: ето, ще извърша в Израиля дело, за което който чуе ще му писнат и двете уши. В оня ден аз ще изпълня над Илия всичко, що съм говорил за дома му, аз ще почне и ще свърша. Аз му обадих, че ще накажа дома му навеки за оная вина, дето той знаеше, как синовете му безчестват и не ги обуздаваше. И поради това кълна се пред дома на Илия, че вината на Илиевия дом няма да се заглади навеки нито жертви, нито с хлебни приноси. Самуил спа до сутринта и стана рано и отвори вратите на дома Господен. Самуил се боеше да обади на Илия за това видение, но Илий повика Самуил и рече: синко Самуиле! Той отговори: ето ме. И рече Илий: какво ти бе казано, не скривай от мене, той и той ще направи Бог с тебе, и още повече ще направи, ако скриеш от мене нещо от всичко онова, що ти бе казано. И Самуил му обади всичко, и не скри от него нищо. Тогава Илий рече: той е Господ, каквото му е угодно, това да направи. Самуил порасна, и Господ беше с него, и не остана ни една негова дума неизпълнена, и цял Израил от Дан до Вирсавия узна, че Самуил се удостоил да бъде пророк Господен. И Господ продължаваше да се явява в Силом, след като се бе открил на Самуила в Силом чрез Слово Господне, и от цял Израил от край до край на земята се увериха, че Самуил е пророк Господен. Илий пък остара твърде много, а синовете му продължаваха да ходят по беззаконния си път пред Господа. Глава 4. Филистимци се събраха да воюват с израилтяните, и словото Самуилово бе обърнато към цял Израил. И излязоха на война израилтяните против филистимци и разположиха стан при Авен-Езер, а филистимци се разположиха при Афек. И филистимци се наредиха за бой против израилтяните, завърза се битка, и филистимци разбиха израилтяните и разбиха от тях на бойното поле до 4000 души. Тогава народа дойде в стана и каза: старешните Израилеви, казаха, защо Господ ни порази днес пред филистимци? Да си вземем от Силом ковчега на завета Господен, и той ще върви посред нас и ще ни спаси от ръката на враговете ни. И народът прати в Силом, та донесоха оттам ковчега на завета на Господа Саваота, който сиде на херувими, а при ковчега на завета Божий бяха и двамата синове на Илия, Офни и Финеес. И когато пристигна в стана ковчегът на завета Господен, цял Израил дигна такъв силен вик, че земята ехтеше. И филистимци чуха радостните викове и рекоха: поради какво ли са тия радостни викове в стана на евреите? И узнаха, че в стана пристигнал ковчегът Господен.
И се изплашиха филистимци, поне казаха, оне Бог е дошъл при тях в стана, и рекоха горкони, понеже такова нещо не е бивало ни вчера, ни завчера, горкони, кой ще ни избави от ръката на този силен Бог? Това е оне Бог, който порази египтяни с всякакви порази в пустинята. Стегнете се, филистимци, и бъдете юначни, за да не станете роби на евреите, когато те са в робство под вас. Бъдете юнаци и се ударете с тях. Филистимци се удариха, израелтяните бяха разбити, и всеки побегна в шатрата си, поражението беше твърде голямо, от израелтяните паднаха 30 000 пешаци. Ковчегът Божий биде взет и двамата Илиеви синове Офни и Финея загинаха. Един от вениаминовци се затече от мястото на битката и дойде в Силом същия ден. Дрехата му беше раздрана и главата му в прах. Когато той пристигна, Илий седеше на стол при пътните врата и гледаше, понеже сърцето му трепереше за ковчега Божий. И когато той човек пристигна и обади в града, цял град високо застена. Илий чу плачевните викове и рече, какъв е този шум? И човекът веднага се приближи и обади на Илия. Илий беше тогава на 98 години, и очите му се бяха помрачили, и той не можеше да вижда. И човекът рече на Илия, аз дойдох от стана, днес побегнах от мястото на битката, и рече, Илий, какво стана, синко? И вестителят отговори и рече, Израил побегна пред филистимци, голямо поражение стана в народа, и двамата ти синове, Офни и Финеес, загинаха, и ковчегът Божий биде пленен. Когато той спомена за ковчега Божий, Илий падна от стола възнак при вратата, струши си гръбнака и умря, понеже той беше стар и тежък, той беше съдя на Израиля 40 години. Снаха му, Финеесовата жена беше непразна, вече навременила, като чу известието, че ковчегът Божий е пленен и че свекари и мъжът и са умряли, преви се на колене и роди, понеже и дойдоха болките. И когато тя умираше, жените около нея и казваха, не бой се, ти роди син. Но тя не отговаряше и не обръщаше внимание. И нарече младенеца Ихавод, сиреч безславие, като каза, отиде си славата от Израиля, с пленяването на ковчега Божий и със смъртта на свекара и мъжа й. Тя рече, отиде си славата от Израиля, понеже ковчегът Божий е пленен. Глава 5. А филистимци взеха ковчега Божий и го пренесоха от Авенезер в Азот. Взеха филистимци ковчега Божий, внесоха го в Дагоновия храм и го поставиха до Дагона. На другия ден, като станаха азотци рано, ето Дагон лежи ничком на земята пред ковчега Господен, и взеха Дагона и го поставиха пак на мястото му. На следния ден, като станаха сутринта, ето Дагон лежи ничком на земята пред ковчега Господен, главата на Дагона и двете му нозе и двете му ръце лежаха отсечени, всяко отделно на прага, само трупът на Дагона беше останал. Поради това жреците Дагонови и всички, които дохождаха в капещето на Дагона в Азот, не стъпват на прага Дагонов до ден днешен, а го прескачат. И ръката Господня натегна върху азотци, и Господ ги погрози, и ги наказа с мъчителни нарастъци в Азот и околностите му, а вътре в страната се навъдиха мишки и в града имаше голямо отчаяние. Като видяха това, азотци казаха, да не остане ковчегът на Бог Израилев у нас, защото тежка му е ръката и за нас, и за нашия Бог Дагона. И пратиха да събраха при себе си всички филистимски владелци и рекоха, какво да правим с ковчега на Бога Израилев? И рекоха гетци, нека ковчегът на Бога Израилев премине у нас в Гет. И изпратиха ковчега на Бога Израилев в Гет. След като го изпратиха, ръката Господня дойде върху града и причини ужас твърде голям, и порази Господ градските жители от малък до голям, и се появиха по тях нарастъци. И те изпратиха ковчега Божий в Аскалон. И когато ковчегът Божий дойде в Аскалон, аскалонци завикаха и казваха, донесоха при нас ковчега на Бога Израилев, за да изморят нас и народа ни. И пратиха, да събраха всички филистимски владелци и рекоха, отпратете ковчега на Бога Израилев, нека се върне на мястото си, за да не изморява нас и народа ни, защото по цял град имаше смъртен ужас, ръката Божия твърде натегна върху тях, откак ковчегът на Бога Израилев дойде тук. И уния, които ни умряха, бидоха поразени с нарастъци, тъй че писъкът на града се издигаше до небеса. Глава 6. И ковчегът Господен остана в областта филистимска 7 месеца и напълни се оная земя с мишки. И филистимци повикаха жреци, предсказвачи и заклинатели и рекоха,
Какво да правим с ковчега Господен? Научете ни как да го отправим на мястото му. Те рекоха, ако искате да отправите ковчега на завета на Господа Бога Израилев, не го отпращайте без нищо, а принесете му жертва за вина. Тогава ще се изцерите и ще узнаете, за какво не отстъпва от вас ръката му. И те попитаха, каква жертва за вина трябва да му принесем. Те отговориха, според броя на филистимските владелци, 5 златни нарастъци и 5 златни мишки, защото еднаква пораза е върху всички ви и върху владелците ви. И тъй направете изваяние подобие на вашите нарастъци и изваяние подобие на вашите мишки, които послушават земята, и въздайте слава на Бога Израилев, може би той ще направи по-лека ръката си над вас, над боговете ви и над земята ви. И защо да ожесточавате сърцето си, както ожесточиха сърцето си египтяни и фараонът? Ето, когато Господ показа силата си на тях, те ги пуснаха и уния тръгнаха. И тъй вземете, направете една нова кола, и вземете 2 първескини крави, на които хомот не е турен, и впрегнете кравите в колата, а телетата им отведете от тях къщи. И вземете ковчега Господен, и го турете на колата, а златните неща, които ще му принесете жертва за вина, турете в ковчеже отстрани, пуснете го и нека върви. И гледайте, ако тръгне към своите предели, към Вет Самис, той ни е направил толкова голямо зло, ако ли пък не, ще знаем, че не ръката му ни е поразила, а това е станало с нас случайно. Тъй направиха, взеха 2 първескини крави и ги впрегнаха в кола, а телетата им задържаха в къщи. И туриха на колата ковчега Господен, ковчежето с златните мишки и изваяните нарастъци. И тръгнаха кравите право по пътя към Вет Самис. Вървяха все по един път, вървяха и мучаха, но не се отбиваха ни надясно, ни наляво, а филистимските владелци вървяха след тях до Ветсаминските предели. Ветсаминските жители тъкмо жънеха жито в долината и като погледнаха, видяха ковчега Господен и се зарадваха, задето го видяха, а колата дойде в нивата на Ветсамийца Исуса и там се спря. Имаше там един голям камък и нацепиха колата на дърва, а кравите пренесоха всесъжение Господу. Левитите снеха ковчега Господен и ковчежето, което беше при него, и в което се намираха златните неща, и ги туриха на големия камък, а ветсамийските жители принесоха онеден всесъжение и заклаха жертви Господу. И 5-те филистимски владелци видяха това и се върнаха същия ден в Акарон. Тия златни нарастъци, които филистимци принесоха Господу жертва за вина, бяха един за Азот, един за Газа, един за Аскалон, един за Гет, един за Акарон. А златните мишки бяха според броя на всички филистимски градове. На 5-те владелци от укрепените градове и отворените села до големия камък, върху който туриха ковчега Господен, и който и до днес се намира в нивата на Ветсамисеца и Исуса. Между ветсамийските жители не се зарадваха синовете Яхониеви, задето видяха ковчега Господен. И Бог порази жителите ветсамийски, задето те надничаха в ковчега Господен, и изби от народа 50 070 души. И народът заплака, понеже Господ го порази с голяма пораза. И ветсамийските жители рекоха, кой може да стои пред ковчега, пред този свят Бог, и при кого от нас ще отиде той? И пратиха пратеници при жителите на Кириатиарим да кажат, филистимци върнаха ковчега Господен, дойдете и го вземете при вас си. Глава 7. Жителите на Кириатиарим дойдоха, взеха ковчега Господен и го донесоха в къщата на Аминадава на хълма, а сина му Елиазара посветиха да пази ковчега Господен. От оне ден, когато ковчегът остана в Кириатиарим, се измина много време, 20 години, и целият Израилев дом се обърна към Господа. И рече Самуил на целия Израилев дом, думайки, ако от все сърце се обръщате към Господа, махнете и средата си чуждоземните богове и астартите разположене към сърцето към Господа, и нему едномо служете, и той ще ви избави от филистимски ръце. И Израилевите синове отмахнаха разните вааловци и астарти, и почнаха да служат само Господу. И рече Самуил, съберете всички израелтяни в Масифа, и аз ще се помоля Господу за вас. И събраха се в Масифа, и черпеха вода, изливайки я пред Господа, и постиха оне ден, думайки, съгрешихме пред Господа, и Самуил съдеше синовете Израилеви в Масифа. Когато филистимци чуха, че синовете Израилеви се събрали в Масифа, филистимските владелци излязоха против Израиля. Израилтяните, като чуха това, уплашиха се от филистимци. Тогава Израилевите синове рекоха на Самуила,
Не преставай да викаш към Господа нашия Бог за нас, да ни спаси от филистимски ръце. И Самуил рече, не може да бъде аз да отстъпя от Господа моя Бог и да не викам за вас молитвите си. И Самуил взе едно агне с окалче и го принесе с целия народ, всесъжение Господу. Викна Самуил към Господа за Израиля и Господ го чу. И когато Самуил принасеше всесъжение, филистимци дойдоха да се бият с Израиля. Но той ден Господ загърмя със силен гърмеж над филистимци и напрати върху тях ужас, и те бидоха поразени пред Израиля. Израилтяните излязоха от Масифа, гониха филистимци и ги разбиваха до под Ветхор. И Самуил взе един камък и го тури между Масифа и Сен и го нарече Авенезер, сиреч камък на помощта, като каза, до това място ни помогна Господ. Тъй бидоха усмирени филистимци и не идваха вече в пределите Израилеви, и ръката Господня беше върху филистимци през всички дни на Самуила. И бидоха върнати на Израиля градовете, които филистимци бяха превзели от Израиля, от Акарон чак до Гет, а Израил освободи пределите им от филистимски ръце и настана мир между Израиля и аморейците. И Самуил беше съдия над Израиля през всички дни на живота си, и всяка година ходеше и обикаляше Ветрил, Галгал и Масифа, и съдеше Израиля по всички тия места. После се връщаше в Рама, понеже там беше къщата му, и там съдеше той Израиля, и там построи жертвеник Господу. Глава 8. А когато Самуил устаря, постави своите синове за съдии над Израиля. Името на по-големия му син беше Юил, а името на втория му син Авия. Те бяха съдии във Вирсавия. Но синовете му не вървяха по неговите пътища, а се впуснаха в користи, взимаха подаръци и съдеха криво. Тогава се събраха всички старейшини Израилеви, дойдоха при Самуила в храма и му рекоха: ето, ти устаря, синовете ти не вървят по твоите пътища, затова постави ни цар, който да ни съди, както е у другите народи. Тия думи не бяха приятни на Самуила, когато те казаха, дай ни цар, който да ни съди, и Самуил се помоли на Господа. И Господ рече на Самуила, чуй народния глас във всичко, що ти говорят, защото те не отхвърлиха тебе, а отхвърлиха мене, за да не царувам над тях, както постъпваха от оне ден, когато ги изведох из Египет и до днес, като ме оставиха и служиха на други богове, тъй постъпват и с тебе. Затова послушай гласа им, само изложи им и обяви им правата на царя, който ще царува над тях. И Самуил обади всички тия думи Господни народу, който искаш от него цар, и рече: ето какви ще бъдат правата на царя, който ще царува над вас. Той ще взима синовете ви и ще ги прави свои колесничари и свои конници, и те ще препускат пред колесниците му, и ще ги постави да му бъдат хилядници и петдесетници, да му обработват нивите, да женат житото му и да му правят войнишко оръжие и всичко потребно за колесниците му. Ще взима дъщерите ви да правят благовонни мазила, да готвят ястие и пекат хляб, ще взима най-добрите ви ниви, лозя и маслинени градини и ще ги дава на слугите си, ще взима десетъка от сеитбите ви и от лозята ви и ще ги дава на скопците си и на слугите си, ще взима робите ви и робините ви, най-добрите ви момци и ослите ви, и ще ги употребява за своя работа, ще взима десетък от дребния ви добитък, и вие сами ще му бъдете роби. Тогава ще заохкате от царя си, когато сте си избрали, и Господ няма да ви отговаря тогава. Но народът не речи да послуша гласа на Самуила и каза, не, нека има цар над нас. И ние ще бъдем като другите народи, ще ни съди нашия цар и ще върви пред нас и ще води нашите войни. И Самуил изслуша всички тия думи на народа и предаде в ушите на Господа. И Господ рече на Самуила, послушай гласа им и постави им цар. И Самуил рече на израилтяните, идете всеки в града си. Глава 9. Имаше един виден човек от Вениаминовите синове на име Кис, син на Авиила, син на Церона, син на Бехората, син на Афия, син на някой си вениаминец. Той имаше син на име Саул, млад и хубавец, и никой от израилтяните не беше по-хубав от него. От рамената си нагоре той беше по-висок от целия народ. И на Сауловия баща Киса се загубиха ослиците, и рече Кис на сина си Саула, вземи със себе си едного от слугите, и стани та иди потърси ослиците. И той премина Ефремова планина, премина в земята Шалиша, но не ги намериха. Преминаха и земята Шаалим, и там ги няма. Той премина и Вениаминова земя, и не ги намериха. Когато дойдоха в земята Цув, Саул каза на слугата си, който беше с него, да се върнем,
Да не би баща ми, като забрави ослиците, да почне да се безпокои за нас. Но слугата му рече, ето в този град има един човек Божий, човек почитан, всичко каквото той каже се сбъдва. Да отидем сега там, може би ще ни посочи нашия път, по който да вървим. И рече Саул на слугата си, добре, ще отидем. А какво ще занесем на този човек? Защото хляб не остана в турбите ни и подарък няма, за да занесем на човека Божий. Какво имаме? Слугата пак отговори на Саула и рече, ето, в ръката ми има четвърт цикла сребърна, ще я дам на човека Божий и той ще посочи пътя ни. Попреди, у Израиля, кога някой отивал да пита Бога, казвал тъй, да идем при ясновидеца, защото той, когото днес наричат пророк, попреди се наричал ясновидец. И рече Саул на слугата си, добре казваш да идем. И отидоха в града, дето беше Божият човек. Кога влизаха в града, срещнаха момичета, които бяха излезли да се налеят вода и ги попитаха, има ли тука ясновидец? Те им отговориха и рекоха, има, ето той отпреде ви. Само побързайте, той днес дойде в града, понеже днес народът има жертвоприношение на хълма. Кога дойдете в града, ще го заварите, преди още да е отишъл на хълма да обядва, защото народът не ще почне да еде, докле той не дойде, понеже той ще благославя жертвата, и след това поканените ще почват да едат, и тъй вървете тъкмо сега, ще го заварите. И отидоха в града, а когато дойдоха сред града, ето и Самуил излиза насреща им, за да отиде на хълма. А ден преди Сауловото идване, Господ откри на Самуил и рече, утре по това време ще ти прати един човек от Вениаминова земя, и ти го помажи за цар на моя народ Израиля. Той ще избави народа ми от филистимски ръце, защото аз погледнах милостиво на моя народ, понеже викът му стигна до мене. Когато Самуил видя Саула, Господ му рече, ето човека, за когото ти говорих, той ще царува над моя народ. Саул се приближи до Самуила при вратите и го попита, кажи ми, де е къщата на ясновидеца? Самуил отговори на Саула и рече, аз съм ясновидецът, върви пред мене на хълма и вие ще обядвате днес с мене, аз ще те пусна сутринта и ще ти кажа всичко, що имаш на сърце, и за ослиците, които ти се изгубиха преди 3 дни, ти не се грежи, те се намериха, тъй за кого ли е всичко, що е най-желано у Израиля, нали е за тебе и за целият ти бащин дом? Отговори Саул и рече, не съм ли аз син от Вениаминово коляно, едно от най-малките Израилеви колена, и племето ми не е ли най-малко между племената от Вениаминово коляно? Тогава защо ми говориш това? Самуил взе Саула и слугата му, въведе ги в стаята и им даде първо място между поканените, които бяха 30 души. И рече Самуил на готвача, донеси оная част, която ти бях дал и за която ти бях казал, запази я у себе си. И готвачът взе плешката и това, що беше при нея, и сложи пред Саула. И рече Самуил, ето това е оставено, сложи го пред себе си и яш, понеже за това време то е запазено зарад тебе, когато свиках народа. И оня ден Саул обядва с Самуила. Тогава те слязоха от хълма в града, и Самуил разговаряше с Саула на покрива, и послаха за Саула на покрива, и той спа. Сутринта те станаха тъй. Щом се пукна зора, Самуил повика Саула на покрива и рече, стани, аз ще ти изпроводя. Саул стана и двамата, той и Самуил излязох от къщи. Когато наближаваха към края на града, Самуил рече на Саула, кажи на слугата да върви пред нас, и той отиде напред, а ти се спри сега, и аз ще ти открия какво каза Бог. Глава 10. И взе Самуил съд с елей, изля върху главата му, целуна го и рече, ето, Господ те помаза за цар на своето наследие в Израиля, и ти ще царуваш над народа Господен, и ще ги избавиш от ръцете на околните им врагове, и ето ти личба, че Господ те е помазал за цар на своето наследие. Кога си тръгнеш сега от мене, ще срещнеш двама човеци близо до Рахилиния гроб, в Вениаминовите предели, в Целцах, и те ще ти кажат, намериха си ослиците, които ходи да търсиш, и ето баща ти, като забрави ослиците, безпокои се за вас, думайки, какво стана с сина ми. Оттам ще отидеш по-нататък и ще дойдеш при Таворска дъбрава, и там ще те срещнат 3 човека, които отиват при Бога в Ветил. Единият носи 3 ярета, другият носи 3 хляба, третият носи мях с вино. И те ще те поздравят и ще ти дадат 2 хляба, и ти ще ги вземеш от ръцете им. След това ще дойдеш на Божия хълм, дето е филистимската стража,
Там са филистимските началници. И кога влезеш там в града, ще срещнеш лик пророци, които слизат от хълма, и пред тях псалтири, тимпани, пищалка и гусла, и те пророчестват. И Дух Господен ще слезе върху тебе, и ти ще пророчестваш заедно с тях, и ще станеш друг човек. Когато тия личби се сбъднат с тебе, тогава прави каквото може ръката ти, защото в тебе е Бог. Иди пред мене в Галгал, където я ще дойда при тебе, за да принеса всесъжение и мирни жертви. 7 дена чакай, докле дойде при тебе, и тогава ще ти посоча какво да правиш. Щом Саул се обърна, за да си отиде от Самуила, Бог му даде друго сърце, и всички уния личби се сбъднаха в същия ден. Когато дойдоха до хълма, ето, че ги среща лик пророци, и Дух Божий слезе върху него, и той пророчестваше между тях. Всички, които го познаваха вчера и завчера, като видяха, че той пророчества с пророците, казваха с един други му: какво е станало с Кисовия син? Нима и Саул е между пророците? И един от уния, които бяха там, отговори и рече: а кой е техният баща? Затова излезе поговорка: нима и Саул е между пророците? И той престана да пророчества и отиде на хълма, и Сауловият чичо попита него и слугата му: къде сте ходили? Той отговори: да търсим ослиците, но като видяхме, че ги няма, отбихме се при Самуила. И Сауловият чичо рече: разкажи ми, какво ви каза Самуил? И Саул каза на чичо си: той ни обади, че ослиците се намерили, а това, което Самуил му каза за царството, не му обади. И Самуил свика народа при Господа в Масифа и рече на синовете Израилеви: тъй говори Господ Бог Израилев, аз изведох Израиля из Египет и ви избавих от ръцете на египтяни и от ръцете на всички царства, които ви притесняваха. А вие сега отвърлихте вашия Бог, който ви спасява от всички ваши неволи и теги, и му рекохте: постави ни цар. И тъй, застанете сега пред Господа според колената си и според племената си. И заповяда Самуил да минат всички колена Израилеви, и посочено без жребие Вениаминовото коляно. И заповяда на Вениаминовото коляно да минава според племената си, и посочено беше Матриевото племе. И довеждат Матриевото племе по мъже, и посочен беше Саул, Кисов син, и търсиха го, ала го не намериха. И пак попитаха Господа: ще дойде ли той тук? И Господ отговори: ето, той се крие в колите. Затекоха се и го взеха оттам. Той застана сред народа и от раменете си нагоре беше по-висок от всички. И Самуил рече на целия народ: виждате ли кого е избрал Господ? Като него няма в целия народ. Тогава целият народ извика и рече: да живее царят. И Самуил изложи на народа правата на царството, написа ги в книга и сложи пред Господа, и разпусна целия народ, всеки го в дома му. Също и Саул се отиде в къщи, в Гиева, и с него отидоха храбрите, до чието сърце се бе докоснал Бог. А негодниците казваха: та той ли ще ни спаси? И го презряха, и му не поднесоха дарове, но той като че не забелязваше това. Глава 11. И след месец време дойде амонитецът Наас и обсъди Явис Галаадски, и всички явиски жители рекоха Наасу: сключи с нас съюз и ние ще ти служим. И амонитецът Наас им рече: ще сключа с вас съюз, но с условие да извадя всеки му от вас дясното око и чрез това да хвърля безчестие върху цял Израил. Явиските старейшини му рекоха: дай ни срок 7 дена, да пратим пратеници по всички израилски предели, и ако никой не ни помогне, ще ти се предадем. И пратеници дойдоха в Гиева Саулова и разказаха на народа гласно тия думи, и цял народ викната заплака. И ето, Саул идеше от Нива сред воловите и рече: какво е станало с народа, та плаче? И му разказаха думите на явиските жители. И Дух Божий слезе върху Саула, когато чу тия думи, и силно се разгневи, и взе двой волове, разсече ги на части и прати по всички израилски предели, чрез уния пратеници, обявявайки, че тъй ще бъде постъпено с воловете на всеки го, който не тръгне след Саула и Самуила. И страх Господен нападна върху народа, и потеглиха всички като един човек. Саул ги прегледа във Везек, и се намериха синове Израилеви 300 хиляди и мъже юдини 30 хиляди.
и рекоха на душите пратеници, тъй кажете на жителите на Явис Галацки, утре ще имате помощ, щом припече слънце. И пратениците дойдоха и обадиха на явиските жители, и те се зарадваха. И явиските жители рекоха на Сау, утре ще ви се предадем и правете с нас каквото искате. На следния ден Саул раздели народа на три дружини, и те се промъкнаха сред стана по утрената стража и до дневния пек поразиха амоници. Другите амоници се пръснаха тъй, че от тях не останаха ни двама наедно. Тогава народът рече на Самуила, кои казваха, Саул ще царува над нас, дайте тия човеци и ние ще ги убием. Но Саул рече, на днешния ден не бива никой да се убива, защото днес Господ извърши спасение в Израиля. И Самуил рече на народа, да идем в Галгал и да осветим там царството. И целият народ отиде в Галгал и поставиха там Саула за цар пред Господа в Галгал и принесоха там мирни жертви пред Господа и се веселиха там твърде много Саул и всички израилтяни. Глава 12. И Самуил рече на целия Израил, ето аз послушах вашия глас във всичко, що ми говорихте и поставих ви цар. И ето царят върви пред вас, а аз остарях и побелях, и синовете ми са с вас. Аз пък вървях пред вас от младени до днес. Ето ме, свидетелствайте против мене пред Господа и пред Неговия помазаник, кому съм взел вола, кому съм взел осела, кому съм обидил и кому съм притеснил, от кого съм взел дар и затворил очи спрямо делото му, и аз ще ви го върна. И отговориха му, ти не си ни обиждал, нито си ни притеснявал, и от никого нищо не си взел. И той им рече, свидетел против вас е Господ, свидетел е и помазаникът му в този ден, че не намерихте нищо против мене. И те отговориха, свидетел е. Тогава Самуил рече на народа, свидетел е Господ, който постави Моисея и Аарона, и който изведе нашите отци из египетската земя. А сега застанете, и аз ще се съдя с вас пред Господа, за всички благодеяния, които той направи вам и на отците ви. Когато Яков дойде в Египет и бащите ви завикаха към Господа, Господ прати Моисея и Аарона, и те изведоха бащите ви из Египет и ги поселиха на това място. Но те забравиха Господа своя Бог, и той ги предаде в ръцете на Сисара, асорски военачалник, и в ръцете на филистимци, и в ръцете на Моавския цар, които воюваха против тях. Но когато викнаха към Господа и рекоха, съгрешихме, защото оставихме Господа и почнахме да служим на Вааловци и Астарти, избави ни сега от ръцете на враговете ни и ние ще служим на Тебе. Тогава Господ прати Яроваала и Варака, Евтай и Самуила и ви избави от ръцете на околните ви врагове и вие живяхте безопасно. Но като видяхте, че амонитският цар Наас иде против вас, вие ми казахте, не, нека цар царува над нас, когато Господ вашият Бог е ваш цар. И тъй, ето царя, когато избрахте, когато искахте, ето Господ ви постави цар. Ако се боите от Господа и му служите, ако слушате гласа му и не се противите на заповедите Господни, вие и царят ви, който царува над вас, и вървите след Господа, вашия Бог, то ръката Господня няма да бъде против вас. Ако пък не слушате гласа Господен и почнете да се противите на заповедите Господни, ръката на Господа ще бъде против вас, както беше против бащите ви. Сега станете и погледнете великото дело, което Господ ще извърши пред очите ви. Нали сега е пшенична жетва, но аз ще призова Господа, и той ще прати гръм и дъжд, и вие ще узнаете и видите колко голям е грехът, който сте направили пред очите на Господа, искайки за себе си цар. И Самуил призова Господа, и Господ прати гръм и дъжд в оня ден, и цял народ се много оплаши от Господа и Самуила. И целият народ рече на Самуила, помоли се за рабите си пред Господа твоя Бог, за да не умрем, защото към всичките си грехове прибавихме още един грях, когато искахме за себе си цар. И отговори Самуил на народа, не се бойте, вие сторихте този грях, но само не отстъпвайте от Господа и служете Господу от все сърце, и не отивайте против нищожни богове, които не ще ви принесат полза и не ще ви избавят, понеже са нищо, а Господ няма да остави народа си заради своето велико име, понеже Господу беше угодно да ви избере за свой народ. Също и аз няма да си допусна грях пред Господа, да престана да се моля за вас и ще ви показвам добрия и правия път. Само бойте се от Господа и му служете истински от всичкото си сърце, защото видяхте какви велики дела извърши той с вас. Ако пък вършите зло, то и вие и царят ви ще загинете. Глава 13.
Година бе минала след възцаряването на Саула и втора година Саул царуваше над Израиля, когато той си избра 3000 израилтяни. 2000 бяха с Саула в Михмас и на Ветилска планина, а 1000 бяха с Йонатана в Гива Вениаминова, а останали народ той прати по къщите им. Йонатан разби филистимската стража, която беше в Гива. Филистимци чуха за това, а Саул затръби с тръба по цялата страна, като викаше: «Нека чуят евреите!» Когато цял Израил чу, че Саул разбил филистимската стража и че Израил станал омразен за филистимци, народът се събра при Саула в Галгал. А и филистимци се събраха за война против Израиля, 30 000 колесници и 6 000 конници и множество народ като пясък на морския бряг, и дойдоха да се разположиха на стан в Михмас на изток от Бетавен. Израилтяните, като видяха, че са в опасност, понеже народът беше стеснен, криеха се в пещери и проломи в скали, кули и ровове, а някои от евреите преминаха отвъд Йордан, в страната Гадова и Галаадска. Саул пък беше още в Галгал, и целият народ, който беше с него, се беше изплашил. И той чака 7 дена до срока, назначен от Самуила, но Самуил не дохождаше в Галгал, и народът почна да се разбягва от него. И Саул рече: «Доведете при мене отреденото за всесъженна жертва и за мирни жертви, и принесе всесъжение. И щом свърши с принасене на всесъжението, ето че иде Самуил». Саул излезе насреща му да го поздрави, а Самуил попита: «Какво си направил?» Саул отговори: «Видях, че народът се разбягва от мене, а ти не дойде на уреченото време, филистимци пък се бяха събрали в Михмас. Тогава си помислих, сега ще се спуснат върху ми филистимци в Галгал, аз пък още не съм попитал Господа, и затова се реших да принеса всесъжение». И Самуил рече на Саула: «Лошо си сторил, дето не изпълни заповедта на Господа твоя Бог, която ти беше дадена, защото днес Господ щеше да затвърди царуването ти над Израиля завинаги. Но сега твоето царуване не ще може да устои. Господ ще си намери мъж по сърцето си и ще му заповяда да бъде вожд на народа му, защото ти не изпълни каквото ти бе заповядал Господ». И стана Самуилто отиде в Галгал, в Гива Вениаминова. Останалите човеци отидоха против Саула, против неприятелското опълчение, което ги нападна. Когато отиваха от Галгал в Гива Вениаминова, а Саул приброи човеците, които бяха с него, до 600 души. Саул със сина си Йонатана и човеците, които се намираха при тях, се установиха в Гива Вениаминова и плачеха, а филистимци стояха на стан в Михмас. И от филистимския стан излязоха три дружини, за да опустошават земята. Едната тръгна по пътя за Офра, в окръг Суал, другата дружина тръгна по Веторонския път, а третата тръгна по пътя към границата на долина Цевоим, към пустинята. Цялата израилска земя нямаше ковачи, понеже филистимци се бояха да не би евреите да правят мечове или копия, и всички израилтяни трябваше да ходят при филистимци да клепят своите палешници, черясла, брадви и търнокопи. Колчем се нащърбяваше острието на палешниците, черяслата, вилите и брадвите, или пък трябваше да се наострят остените. Затова през войната Михамска нямаше нито меч, нито копие у целия народ, който беше с Саула и Йонатана, а такива се намираха само у Саула и у сина му Йонатана. И филистимската стража излезе към Михмаския проход. Глава 14. Един ден Сауловият син Йонатан рече на своя слуга оръженосец: «Дойде да преминем към филистимската стража на отвъдната страна», а на баща си той не обади за това. Саул пък се намираше край Гива под Наровото дърво, което е в Мигрон, с него бяха до 600 души народ. И Ахия, син на Ахитува, брат на Йохаведа, син на Финеса, син на Илия, свещеника Господен в Силом, който носеше ефод, а народът не знаеше, че Йонатан е заминал. Между проходите, през които Йонатан търсеше да се промъкне до филистимската стража, имаше остра скала от едната страна и остра скала от другата. Едната наричаха Боцец, а другата Сене. Едната скала се издигаше от север към Михмас, другата от юг към Гива. И рече Йонатан на своя слуга оръженосец: «Дойди да преминем към стражата на тия необразани, може би Господ ще ни помогне, понеже за Господа не е мъчно да спаси чрез мнозина или малцина». И оръженосецът отговори: «Върши всичко, що ти е по сърце, ето аз съм с тебе, върви където желаеш». Йонатан рече: «Ето, ще преминем към ония човеци и ще застанат да ни видят. Ако те ни кажат: спрете се, докле дойдем при вас, ние ще се спрем на местата си и няма да възлезем при тях. Ако пък кажат: възлезте при нас, ние ще възлезем, защото Господ ги е предал в ръцете ни и това ще бъде знак за нас». Когато и двамата застанаха, за да ги види филистимската стража,
филистимци рекоха: ето, евреите излизат из проломите, в които се бяха изпокрили, и завика стражата към Йонатан и оръженосеца му, думайки: възлезте при нас и ние ще ви кажем нещо. Тогава Йонатан рече на оръженосеца си: върви, поди ми, защото Господ ги предаде в ръцете на Израиля. Тогава Йонатан почна да се катери с ръце и нозе, и оръженосецът му подир него, и филистимци паднаха пред Йонатана, а оръженосецът ги доубиваше подир него. И от това първо поражение, нанесено от Йонатана и оръженосеца му, паднаха до 20 души върху половината нива, обработвана от двой волове в един ден. И произлезе ужас, стана на полето и в целия народ. Стражата и уния, които опустошаваха земята, се много изплашиха и не искаха да се бият. Потърси се цялата земя и беде голям ужас от Господа. И Сауловите съгледвачи в Гива Вениаминова видяха, че тълпата се разпръсва и тича насам и натам. И Саул рече на народа, който беше с него: прегледайте и узнайте, кои от нашите са излязли. И прегледаха, и ето, няма Йонатана и оръженосеца му. И Саул рече на Ахия: донеси ковчега Божий, защото в онова време ковчегът Божий беше с синовете Израилеви. Саул още говореше на свещеника, докато смутнята в филистимския стан повече и повече се разпростираше и оголемяваше. Тогава рече Саул на свещеника: сбери ръцете си. Извика Саул и целият народ, който беше с него, и дойдоха на мястото на битката, и ето там мечът на всеки го бе насочен против ближния му, смутня имаше твърде голяма. Тогава евреите, които вчера и завчера бяха у филистимци, и които вредом ходеха с тях в стана, присъединиха се към израилтяните, които бяха с Саула и Йонатана, и всички израилтяни, които се криеха в Ефремова планина. Като чуха, че филистимци са побегнали, присъединиха се и те при своите в битката. И оне ден Господ избави Израиля, а битката се простря дори до Бетавен. Всички мъже с Саула бяха до 10 000 и битката ставаше по целия град на Ефремова планина. Израилевите мъже бяха уморени оне ден, а Саул твърде безразсъдно закле народа, като рече: проклет, който вкуси хляб до вечера, докле не отмъсте на моите врагове, и никой от народа не вкуси храна. И целият народ отиде в гората, а там на поляната имаше мед. И народът влезе в гората, казвайки: ето тече мед. Ала никой не доближи ръка към устата си, понеже народът се боеше от клетвата. Йонатан пък не чу, когато баща му заклеваше народа, и като протегна края на тоягата, която беше в ръката му, бучне я в медената пита и я обърна с ръка към устата си, и очите му светнаха. И един от народа му рече, думайки: баща ти закле народа, като рече: проклет, който днес вкуси храна, от това народът изнемощя. И рече Йонатан: баща ми смути земята, вижте как ми светнаха очите, щом куснах малко от тоя мед. Ако народът си бе хапнал днес от плячката, която намери у враговете си, не щеше ли поражението на филистимци да бъде по-голямо? И израилтяните разбиха филистимци оне ден от Михмас до Аялон, и народът твърде изнемощя. Тогава народът се нахвърли върху плячката и взимаха овци, волови и телета и колеха на земята, и народът ядеше с кръвта. Обадиха на Саула, думайки: ето, народът греши пред Господа, иде с кръвта. И рече Саул: вие се грешихте, привалете сега при мене един голям камък. После Саул рече: идете между народа и му кажете, нека всякой докара при мене вола си и всякой овцата си, и колете тук и яще, и не грешете пред Господа, не яще с кръвта. И всички от народа докарваха, всеки със своя ръка, вола си и овцата си през нощта, и колеха там. Тогава Саул съгради жертвеник Господу, това беше първи жертвеник, въздигнат от него Господу. И Саул рече: да спогнем филистинци тая нощ и да ги ограбим до сънване и да не оставим ни едного от тях. И рекоха: прави всичко, що намираш за добро. А свещеникът рече: да пристъпим тук към Бога. И Саул запита Бога: ще спогна ли филистинци? Ще ги предадеш ли в ръцете на Израиля? Но той не му отговори оне ден. Тогава Саул рече: нека се приближат тук всички началници народни, да разпитат и узнаят върху кого е днес грехът, защото жив ми Господ, който спаси Израиля, ако бъде и върху сина ми Йонатана, и той ще умре непременно. Ала никой от целия народ му не отговори. И Саул рече на всички израилтяни: застанете вие на едната страна, а аз и син ми Йонатан ще застане на другата страна. И народът отговори на Саула: прави каквото намериш за добре. И рече Саул: Господи Боже Израилев, защо сега не отговори на твоя раб? У мене ли е вината за това, или у сина ми Йонатана, Господи Боже Израилев? Дай личба, ако вината е от твоя народ Израиля, освети го.
Изобличени бидоха с жребие Йонатан и Саул, а народът излезе прав. Тогава Саул рече: «Хвърлете жребие между мене и между сина ми Йонатана, и когато Господ посочи, той да умре». И народът рече на Саула: «Да не бъде тъй». Но Саул настояваше и хвърлиха жребие между него и сина му Йонатана, и жребието падна върху Йонатана. И Саул рече на Йонатана: «Кажи ми какво си сторил». И Йонатан му разказа, като рече: «Куснах с края на тоягата, която е в ръката ми, малко мед, и ето аз трябва да умра». И Саул рече: «Нека Бог ми направи туй и туй, и още повече да направи. Ти, Йонатане, трябва днес да умреш». Но народът рече на Саула: «Йонатан ли да умре, който извърши такова голямо избавление на Израиля? Това няма да бъде. Жив ми Господ, и косъм няма да падне от главата му на земята, защото днес той действаше с Бога, и народът освободи Йонатана, и той не умря». Тогава Саул не отиде да гони филистимци, и филистимци отидоха в земята си. Саул затвърди царуването си над Израиля и воюва всички свои околни врагове с Моав и с Амоници и Седом и с Ветори, с цанете на Сова и с филистимци, и против когото и да се обърнеше, навред имаше успех. Той уреди войската, разби Амалика и освободи Израиля от ръцете на грабителите му. Сауловите синове бяха Йонатан, Йесуи и Мелхисуа, а двете му дъщери се казваха по-голямата Мерова, а по-малката Мелхола. А Сауловата жена се наричаше Ахиноам, дъщеря на Ахимааца, началникът на войската му се наричаше Авенир, син на Нира Саулов чичо. Кис, Саулов баща, и Нир, Авениров баща, бяха синове на Авиила. И през всичкото Саулово време се води упорита война против филистимци, и колчем Саул виждаше някой човек силен и юнак, взимаше го при себе си. Глава 15. След това Самуил рече на Саула: «Господ ме прати да те помажа за цар над неговия народ, над Израиля. Сега чуй гласа Господен». Тъй говори Господ Саваот: «Спомних си онова, което Амалик стори на Израиля, как той му се изпречи на пътя, когато той идеше из Египет. Иди сега и порази Амалика и Ерима, и изтреби всичко негово. Не взимай за себе си нищо от тях, а унищожи, и предай на заклятие всичко негово, не го щади, а предай на смърт от мъж до жена, от момък до кърмаче, от вол до овца, от камила до осел». Па събра Саул народи и го пребори в Телаим. Оказаха се 200 хиляди израелтяни пешаци и 10 хиляди от юдино коляно. И дойде Саул до Амаликов град и постави засада в долината, и рече Саул на кинейци: «Идете, отделете се, излезте и сред амаликци, за да не ви погубя с тях, понеже вие показахте благосклонност към всички израелтяни, когато идеха из Египет». И кинейци се отделиха и сред амаликци. И Саул разби Амалика от Хавила до околностите на Сур, що е пред Египет, и улови жив амаликския цар Агага, а народът цял изтреби с меч, и Ерима умъртви. Но Саул и народът пощадиха Агага, и най-добрите овци, волови и огоени агнета, и всичко добро, като не искаха да ги изтребят, а изтребиха всичко лошо и нищожно. И биде слово от Господа към Самуила такова: «Жаля, че поставих Саула за цар, понеже той се отвърна от мене и не изпълни думата ми». Натъжи се Самуил и вика към Господа цяла нощ. А сутринта рано Самуил стана и отиде да срещне Саула, и обадиха на Самуила, че Саул ходил на Кармил и там си поставил паметник, но оттам върнал колесницата и слязал в Галгал. Когато Самуил дойде при Саула, Саул му рече: «Благословен да си от Господа, аз изпълних думата Господня». И Самуил рече: «А какво е това блеене на овци в ушите ми и мукане на волове, що чувам?» Саул отговори: «Докарах ги от Амалика, защото народът пощади най-добрите овци и волове за жертвоприношение на Господа, твой Бог, а другото изтребихме». Самуил каза на Саула: «Почакай, ще ти обадя какво ми каза Господ нощес». И Саул му рече: «Казвай». И Самуил каза: «Не беше ли ти малък в своите очи, когато стана глава на Израилевите колена, и Господ те помаза за цар над Израиля? И Господ те изпрати на път и рече: „Иди предай на заклятие нечестивите амаликци и воювай против тях, докле ги изтребиш. Защо тогава ти не послуша гласа Господен, а се хвърли по плячка и направи зло пред очите на Господа?» Саул отговори Самуилу: «Аз послушах гласа Господен и отидох в пътя, където ме прати Господ, и доведох амаликския цар Агага, а амаликци изтребих, а от плячката овци и волове народът взе най-доброто от заклетото, за да принесе жертва на Господа твоя Бог в Галгал». Самуил отговори: «Нима всесъженията и жертвите са толкова приятни Господу, колкото и послушанието на гласа Господен,
послушанието е по-добро от жертва и покорството по-добро от овнешка тластина, защото непокорството е също такъв грях, каквото е магьосничеството и упорството е също като идолопоклонството. Задето ти отхвърли думата на Господа, той ти отхвърли, за да не бъдеш цар над Израиля. И Саул каза на Самуила, съгреших, понеже пристъпих заповедта Господня и твоята дума, но аз се оплаших от народа и послушах гласа им, а сега снеми от мене моя грях и се върни с мене, за да се поклони на Господа твоя Бог. А Самуил отговори на Саула, няма да се върна с тебе, защото ти отхвърли думата Господня и Господ тебе отхвърли, за да не бъдеш цар над Израиля. Самуил се обърна да си иде, но Саул се хвана за края на дрехата му и я раздра. Тогава Самуил рече, днес Господ изтръгна царството Израилево от тебе и го даде на твоя ближен, който е по-добър от тебе. Верният Израилев неправда няма да каже, нито ще се разкае, понеже той не е човек да се разкае. И рече Саул, съгреших, но стори ми сега чест пред старейшините на моя народ и пред Израиля и се върни с мене, и аз ще се поклони на Господа твоя Бог. Самуил се върна след Саула и Саул се поклони Господу. След това Самуил рече, доведете ми амаликския цар Агага. И Агак разтреперан се приближи до него и рече Агак, горчилото на смъртта наверно е отминало. Но Самуил рече, както мечът ти лишаваше жени и деца, тъй и майка ти между жените нека бъде лишена от син. И разсече Самуил Агага пред Господа в Галгал. Самуил отиде в Рама, а Саул отиде в дома си в Гива Саулова. И Самуил вече се не видя с Саула до деня на смъртта си, но Самуил тъгуваше за Саула, понеже Господ се бе разкаял, се възцари Саула над Израиля. Глава 16. И Господ рече на Самуила, до кога ще тъгуваш за Саула, когато аз отхвърлих, да не бъде цар над Израиля? Напълни рога си, селей и иди, аз ще те пратя при Витлеемеца Есея, защото между неговите синове си отгледах цар. Тогава Самуил рече, как ще ида, Саул ще чуе и ще ми убие. Господ каза, подкарай от стадото си една телица и кажи, дойдох да принеса жертва Господу, покани и Есея и синовете му на жертвата, аз ще ти кажа какво да правиш и ти ще ми помажеш оногова, когато ти посоча. И Самуил стори, както му каза Господ, когато дойде в Витлеем, стареите градски разтреперани излязоха да го посрещнат и попитоха, смир ли идеш? И той отговори, смир, дошъл съм да принеса жертва Господу, осветете се и дойдете с мене на жертвоприношение. И освети той Есея и синовете му и ги покани на жертвата. И когато те дойдоха, той, щом видя Елиава, рече, без друго този е пред Господа негов помазаник. Но Господ рече на Самуила, не гледай на лицето му и на високия му ръст, аз го отритнах. Аз не гледам тъй, както човек гледа, защото човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. И повика Есей Аминадава, и го доведе при Самуила, и рече Самуил, и тогава не е избрал Господ. Есей доведе Сама, и Самуил рече, и тогава не е избрал Господ. Тъй Есей доведе при Самуила 70 си сина, но Самуил рече на Есея, никого от тия не е избрал Господ. Самуил попита Есея, всичките ти или деца са тук? Есея отговори, остава още най-малкия, той пасе овцете. И рече Самуил на Есея, прати, да го доведи, защото няма да седнем да едем, докле той не дойде тук. Тогава Есей прати, да го доведоха. Той беше рус, с хубави очи и приятно лице. И Господ рече, стани, помажи го, защото това е той. Самуил взе рога селей и го помаза посред братята му, и Дух Господен почиваше върху Давида, от оня ден и насетне. След това Самуил стана и отиде в Рама. А от Саула отстъпи духът Господен, и зъл дух от Господа го мъчеше. И рекоха на Саула неговите слуги, ето, зъл дух от Бога те мъчи. Нека нашият господар заповяда на слугите си, които са пред тебе, да потърсят човек, който знае да свири на гусли, когато злият от Бога дух дойде върху тебе, той свирики с ръка ще те успокоява. Саул отговори на слугите си, намерете ми човек, който хубаво свири и ми го доведете. Тогава един от слугите му рече, ето аз видях у Витлеемеца Есея син, който знае да свири, човек храбър и воинствен, който умно говори и хубавец и Господ е с него. Саул прати вестители при Есея и рече, прати ми сина си Давида, който е при стадото. Есей взе осел с хляб и мях с вино и едно яре и ги прати със сина си Давида при Саула. Давид дойде при Саула и почна да служи пред него,
Той се много понрави на Сула и му стана оръженосец. И Саул прати да кажат на Есея: «Нека Давид служи при мене, понеже намери благоволение в очите ми». И колчем духът от Бога дойдеше върху Саула, Давид вземаше гуслата, свиреше и на Саула ставаше по-добре и по-весело, и злият дух се махваше от него. Глава 17. Филистимци събраха войските си за война, събраха се в Сокхот, що е в Юдея, и разположиха стан между Сокхот и Азек в Ефес Дамим. А Саул и израилтяните се събраха и разположиха стан в Дъбовата долина и се приготвиха за война против филистимци. И застанаха филистимци от едната страна на планината и израилтяните от другата страна на планината, а между тях беше долината. И от филистимския стан се изстъпи едноборец по име Голиат от Гет, на ръст 6 лакти и педа. На главата му имаше меден шлем и облечен бе той в люспеста броня, и бронята тежеше 5000 сикли мед. На нозете му имаше медни ногавици и на плещите му меден щит, и топорището на копието му беше като такашко кросно, а самото му копие от 600 сикли желязо, и пред него вървеше оръженосец. И застана той и викна към израилските полкове, думайки им: «Защо сте излязли да воювате? Не съм ли аз филистимец, а вие роби Саулови? Изберете си един човек и нека слезе при мене. Ако той може да се бие с мене и ме убие, ние ще ви бъдем роби. Ако пък аз го надвия и го убия, вие ще ни бъдете роби и ще ни служите». Каза още филистимецът: «Днес ще посрамя полковете израилски. Дайте ми човек и ние ще се бием двама». И Саул и всички израилтяни чуха тия думи на филистимеца и много се уплашиха и ужасиха. Давид беше син на Ефратица от Витлеем, юдин на име Есей, който имаше 8 сина. В дните на Саула той човек достигна старост и беше най-стар между мъжете. Тримата по-големи Есееви синове отидоха с Саула на война. Имената на тримата му синове, които отиваха на война, бяха: най-големият се казваше Елияв, втория след него Аминадав, а третият Сама. Давид беше най-малък. Тримата по-големи отидоха с Саула. А Давид се бе върнал от Саула, за да пасе овцете на баща си в Витлеем. Он е филистимец, излазаше сутрин и вечер и се показваше 40 дена. И Есей рече на сина си Давида: «Зими за братята си Ефа печено жито и тия 10 хляба и ги занеси по-скоро в стана при братята си, а тия 10 пити сирене занеси на хилядоначалника и разпитай за здравето на братята и узнай за нуждите им». Саул и те, и всички израилтяни, се намираха в Дъбовата долина и се готвиха за боя с филистимци. Давид стана сутринта рано, остави овцете на пазач и като взе товара тръгна, както му бе заповедал Есей, и дойде при колите, когато войската бе наредена и извик се готвеше за бой. Тогава израилтяни и филистимци се разположиха войска срещу войска. Давид остави товара си при пазача на колите, затече се в редовете, дойде и попита братята си за здравето. И ето, когато той се разговаряше с тях, едноборецът, комуто името беше Голиат, филистимец от Гет, излиза от редовете филистимски и казва уния думи, и Давид ги чу. И всички израилтяни, като виждаха този човек, избягаха от него и много се бояха. И израилтяните казваха: «Видите ли този човек, който излиза? Той излиза, за да хули Израиля, да би го някой убил, царят би го надарил с голямо богатство и би му дал дъщеря си за жена, и дома на баща му би направил свободен у Израиля». И Давид рече на уния, които стояха с него: «Какво ще сторят на оногова, който убие тоя филистимец и снеме позора на Израиля? Защото кой е тоя необразен филистимец, дето тъй хули воинството на живия Бог?» И народът му каза същите думи, като прибави: «Ето това ще сторят на оне човек, който го убие». Елияв, най-големият брат на Давида, чу, що говореше той с народа, и се разсърди Елияв на Давида и рече: «Защо си дошъл тук и на кого остави малкото уния овци в пустинята? Знай аз твоето големство и твоето лошо сърце. Ти си дошъл да гледаш боя». И рече Давид: «Та какво съм сторил? Не са ли това само думи?» И се отвърна от него към други го и говореше същите думи, и народът му отговаряше както попреди. Разчуха се думите, които Давид говореше, и ги обадиха на Саула, и той го повика. И рече Давид на Саула: «Нека никой не пада духом пред тогова, твоят раб ще отиде и ще се бори с този филистимец». А Саул отговори на Давида: «Не можеш отиде против този филистимец да се бориш с него, защото ти си още момче, а той е войник още от младини». Тогава Давид рече на Саула:
Твоят раб пасеше бащините си овци, и когато се случваше да дойде лъв или мечка и отвлечеше овца от стадото, аз се спущах подире му, нападах го и отнемах я от устата му, ако пък той се хвърляше върху мене, аз го хващах за космите, удрях го и го убивах. Лъв и мечка е убивал твоят раб, и с тоя необразен филистимец ще стане същото, както с тях, понеже хули воинството на живия Бог. Не бива ли да ида и да го поразя, за да снема хулите от Израиля, защото кой е тоя необрязан? Давид рече още: Господ, който ми избавеше от лъва и мечката, ще ми избави от ръцете на тоя филистимец. И рече Саул на Давида: излез, нека Господ бъде с тебе. Саул облече Давида с дрехите си, тури на главата му меден шлем и му надя на броня. Давид запаса меча му върху дрехите и се опита да ходи, понеже никога не бе ходил с такова въоръжение. И Давид рече на Саула: не мога да ходя с това, що съм навикнал. И сне Давид всичко това от себе си, и взе в ръкато ягата си, избраси 5 глати камъчета от потока, и ги тури в овчарската турбичка, която беше с него, и с турбичка и с прашка в ръка, излезе срещу филистимеца. Излезе и филистимецът, като отиваше и си приближаваше към Давида, а отпреди му вървеше оръженосецът. Погледна филистимецът и, като видя Давида, с презрение го изгледа, понеже беше млад, рус и хубавец. Филистимецът рече на Давида: защо си тръгнал срещу ми стояга и с камъни, нима съм куче? Давид отговори: не, а по-долен от куче. Тогава филистимецът прокле Давида с боговете си. И филистимецът рече на Давида: приближи се до мене, и ще дам тялото ти на птиците небесни и на зверовете полски. А Давид отговори на филистимеца: ти идеш против мене с меч, копие и щит, аз ида против тебе в името на Господа Савоота, Бога на Израилевото воинство, което ти оскърбяваш. Сега ще те предаде Господ в ръката ми, и аз ще те убия, ще снема от тебе главата ти и ще дам твоя труп и труповете на филистимската войска на птиците небесни и зверовете земни, и цялата земя ще узнае, че има Бог у Израиля. И цялата тая тълпа ще узнае, че не е меч и копие избавя Господ, защото това е война на Господа, и той ще ви предаде в ръцете ни. Когато филистимецът се изправи и взе да пристъпи и се приближава към Давида, Давид бързо се затече към мястото на битката срещу филистимеца. И бръкна Давид с ръка в турбичката, извади оттам един камък и хвърли с прашката, то удари филистимеца в челото, тъй че камъкът се заби в челото му и той падна ничком на земята. Тъй с прашка и камък надви Давид филистимеца, удари филистимеца и го уби, а меч Давид нямаше в ръце. Тогава Давид се затече и като стъпи върху филистимеца, взета и стегли меча му и с ножницата, удари го и отсече с него главата му. Филистимци, като видяха, че техният юнак умря, удариха на бяг. И дигнаха се мъжете израилски и юдейски, викнаха и гониха филистимци до входа на долината и до портите на Акарон, и убиваните филистимци падаха по Шаримския път до Гет и до Акарон. След като гониха филистимци, израилевите синове се върнаха и разграбиха стана им. Давид взе главата на филистимеца и я занесе в Ерусалим, а оръжието му тури в шатрата си. Когато Саул бе видял Давида да излиза срещу филистимеца, тогава попита Авенира, началник на войската: Авенир, чий син е той момък? Авенир отговори: да ти е жива душата, царю, не зная. И царя тогава рече: я попитай, чий син е той момък? А когато Давид се връщаше след като уби филистимеца, Авенир го взе и доведе при Саула, и главата на филистимеца беше в ръката му. И Саул го попита: чий син си, мом? Давид отговори: син на твоя раб, Есея от Витлеем. Глава 18. Когато Давид свърши разговора с Саула, душата на Йонатана се привърза към душата му, и Йонатан го обикна като душата си. И него ден Саул го задържа и не му позволи да се върне в бащиния си дом, а Йонатан сключи съюз с Давида, понеже го обикна като душата си. Йонатан сне горната си дреха, която беше на него, и я даде на Давида, също и другите си дрехи, и меча си, и лъка си, и пояса си, и Давид постъпваше разумно, навред където и да го пратеше Саул, а Саул го направи началник над военните люде, и това се понрави на целия народ и на слугите Саулови. Когато вървяха при завръщането на Давида от победата над филистимеца, жените от всички израилски градове излизаха да срещнат цар Саула с песни, игри и радостни викове, и тимпани и кимвали. И жените, които играеха, пееха и думаха: Саул победи хиляди, а Давид десетки хиляди. И Саул се много огорчи, и неприятни му бяха тия думи, и той рече: на Давида дадоха десетки хиляди, а мен хиляди, не му достига само царство.
И от оне ден насетне Саул гледаше на Давида подозрително. И случи се на другия ден, та зъл дух от Бога нападна Саула, и той беснееше в къщата си, а Давид свиреше с ръка по струните, както и в други дни. Саул държеше в ръка копие. И хвърли Саул копието, като си помисли, ще прикува Давида у стената, но Давид отбягна два пъти от него. И Саул почна да се бои от Давида, защото Господ беше с него, а от Саула отстъпи. И Саул го махна от себе си и го постави свой хилядоначалник, и той излизаше и влизаше пред народа. Във всичките си работи Давид постъпваше благоразумно, и Господ беше с него. И Саул видя, че той е твърде благоразумен и се боеше от него. А цял Израил и Юда обичаха Давида, защото той излизаше и влизаше пред тях. И Саул рече на Давида, ето по-голямата ми дъщеря Мерова ще ти я дам за жена, само бъди ми юнак и води в войните господни, защото Саул си мислеше, нека моята ръка не бъде върху него, а ръката на филистимци бъде върху него. Но Давид рече на Саула, кой съм аз и какъв е животът ми и родът на баща ми в Израиля, та да стана царски зет? И когато дойде време, Сауловата дъщеря Мерова да се омъжи за Давида, дадоха я за жена на Адриела от Мехола. Но Давида бе обикнала другата Саулова дъщеря Мелхола, и когато обадиха това на Саула, стана му приятно. Саул си мислеше, ще омъжа за него, и тя ще му бъде примка, и ръката на филистимци ще бъде върху него. И рече Саул на Давида, днес ще се сродиш с мене чрез другата. И Саул заповяда на слугите си. Кажете тайно на Давида, ето, царят благоволи към тебе, и всичките му слуги те обичат, затова стани зет на царя. И слугите Давидови предадоха в ушите му всички тия думи, и Давид рече, нима ви се струва лесно да бъдеш зет на царя, аз съм човек беден и малък. И обадиха на Саула слугите му и рекоха, ето що казва Давид. Тогава Саул рече, тъй кажете на Давида, царят не иска вино, а само 100 филистимски краеобразци за отмъщение на царевите врагове, защото Саул имаше умисъл да погуби Давида в ръцете на филистимци. Слугите му обадиха на Давида тия думи, и Давидо се понрави да стане зет на царя. Още не бяха се изминали определените дни, Давид стана, тръгна той и людите му с него, и изви 200 души филистимци, па донесе Давид техните краеобразъци и ги представи на царя в пълен брой, за да стане зет царев. И Саул му даде за жена дъщеря си Мелхола. Саул видя и узна, че Господ е с Давида, и цял Израил го обича, и че Мелхола, Сауловата дъщеря, обича Давида. И Саул почна да се бои още повече от Давида и стана негов враг през цял живот. И когато филистимските войводи излязоха на война, Давид от самото им излизане действаше по-благоразумно от всички Саулови слуги и твърде много се прослави името му. Глава 19. Саул думаше на сина си Йонатана и на всичките си слуги да убият Давида, но Сауловият син Йонатан обичаше много Давида. Йонатан обади на Давида и рече, баща ми Саул търси да те убие, затова пази се утре, скрий се и бъди на тайно място, аз пък ще изляза и ще се изправя до баща си на нивата, дето ще бъдеш ти, и ще поговоря на баща си за тебе и каквото видя ще ти обадя. Йонатан говори на баща си Саула добро за Давида, като му рече, да не греши царят против своя служител Давида, защото той в нищо не е съгрешил против тебе и делата му са твърде полезни за тебе. Той излага душата си на опасност, за да порази филистимеца, и Господ извърши голямо спасение за цял Израил. Ти видя това и се радва. Защо тогава искаш да съгрешиш против невинна кръв и да убиеш Давида без причина? И Саул послуша гласа на Йонатана и заклесе Саул. Жив ми Господ, Давид няма да умре. Тогава Йонатан повика Давида, обади му Йонатан всички тия думи и доведе Йонатан Давида при Саула, и той беше при него както вчера и завчера. Почна се пак война, и излезе Давид да се би с филистимци, и им нанесе голямо поражение, и те бягаха от него. И зъл дух от Бога нападна Саула, и той седеше вкъщи с копие в ръка, а Давид свиреше с ръка по струните. И Саул искаше да прикове Давида с копието у стената, но Давид отскочи от Саула, и копието се заби в стената, а Давид избяга и се спаси нея нощ. И прати Саул слуги в къщата на Давида да го причакат и го убие до сутринта. И рече на Давида жена му Мелхола, ако не спасиш душата си тая нощ, утре ще бъдеш убит.
Тогава Мелхола спусна да видя през прозорица, и той отиде, побягна и се избави. А Мелхола взе една статуя, тури я в леглото, а на възглавието тури козя кожа и покри с дреха. И Саул прати слуги да уловят Давида, но Мелхола рече болене. И Саул прати слуги да видя Давида, като каза, донесете ми го на легло, за да го убия. Дойдоха слугите и ето в леглото статуя, а на възглавието козя кожа. Тогава Саул рече на Мелхола, защо ме те излъга и пусна моя враг да побегне? А Мелхола отговори на Саула, той ми каза, пусни ме, инак ще те убия. И Давид побегне и се избави, дойде при Самуила в Рама и му разказа всичко, що прави с него Саул. И тръгна с Самуила и се спряха в Нават в Рама. И обадиха на Саула, думайки, ето Давид е в Нават в Рама. Тогава Саул прати слуги да уловят Давида. И когато те видяха лик пророци, които пророчестваха, и Самуила, техен началник, Дух Божий слезе върху Сауловите слуги, и те почнаха да пророчестват. Обадиха за това на Саула, и той прати други слуги, но и те почнаха да пророчестват. После Саул прати и трети слуги, но и те почнаха да пророчестват. Разгневен Саул отиде сам в Рама и дойде до големия извор в Сеф и попита, думайки, де са Самуил и Давид? И рекоха, ето в Нават в Рама. Той отиде там, в Нават в Рама, и върху него слезе Дух Божий, и той вървеше и пророчестваше, докле пристигна в Нават в Рама. Съблече и той дрехите си, и пророчестваше пред Самуила, и целия оне ден и цялата оная нощ лежа необлечен, затова казват, нима и Саул е между пророците. Глава 20. Давид побегна от Нават, който е в Рама, и дойде та рече на Йонатана, що сторих аз, що съм крив, с какво се греших пред баща ти, да търси душата ми. Отговори му Йонатан, не, ти няма да умреш, ето баща ми не върши нищо, било голямо, било малко, без да яви на ушите ми, защо баща ми ще крие от мене това нещо, това няма да бъде. Давид се кълнеше и думаше, баща ти добре знае, че аз намерих благоволение в твоите очи, затова си дума, нека не знае за това Йонатан, за да не се огорчи, но жив е Господ и жива душата ми, една само крачка има между мен и смъртта. Йонатан рече на Давида, каквото иска душата ти, аз ще сторя за тебе. Тогава Давид рече на Йонатана, ето утре е нов месец и аз трябва да седя с царя на трапезата, но пусни ме и аз ще се скрия в полето до вечерта на третия ден. Ако баща ти попита за мене, ти кажи, Давид ми се измоли да отиде в своя град Витлеем, защото там се извършва годишно жертвоприношение на целия му род. Ако на това той каже добре, твоят раб ще има мир. Ако пък се разгневи, то знай, че той е намислил нещо лошо. А ти стори милост на твоя раб, защото ти прие раба си, в завет Господен с тебе, и ако има някой вина в мене, убий ме ти, защо да ме водиш при баща си. Йонатан отговори, това няма да бъде с тебе, защото ако узная наверно, че баща ми е решил да ти стори нещо лошо, нима не ще ти обади това. И Давид рече на Йонатана, кой ще ми обади, ако ти отговори баща ти сърдито? Йонатан рече на Давида, хайде да идем на полето. И двамата излязоха на полето. Йонатан рече на Давида, жив Господ Бог Израилев, утре по това време или други ден ще узная от баща си, и ако той е благосклонен към Давида, и аз още тогава не пратя при тебе и не се бе пред ушите ти, нека това и това стори Господ с Йонатана и още повече да стори. Ако баща ми кори да ти стори зло, и това ще е в ушите ти и ще те пусна, тогава иди си с миром и нека Господ бъде с тебе, както беше с баща ми. Но и ти, ако бъда още жив, стори ми милост Господня. Ако пък умра, не отнимай милостта си от моя дом до века, дори и тогава, когато Господ изтреби от лицето на земята всички врагове Давидови. Тъй сключи Йонатан завет с дома Давидов и рече, нека Господ върне на враговете Давидови. Йонатан пък се кле на Давида в обичта си към него, понеже го обичаше като душата си. И рече му Йонатан, утре е нов месец и ще попитат за тебе, понеже мястото ти няма да бъде заето. Затова на третия ден слез, иди бързо на мястото, дето се криеше попреди, и седни при камъка Азел. Аз пък ще пусна към нея страна три стрели, които да стрелям в цел. После ще пратя на момче, като му кажа, иди намери стрелите, и ако кажа на момчето, на, стрелите са отзади ти, вземи ги. Дойди при мене, понеже с мир ще бъде за тебе. И жив ми Господ, няма нищо да ти бъде. Ако пък кажа тъй на момчето, на, стрелите са отпреди ти, върви си, понеже Господ те пуща.
а за това, за което говорихме аз и ти, свидетел е Господ между мене и тебе вовеки. Давид се скри в полето, настъпи нов месец и царът седна да обядва. Царът седна на мястото си, както винаги, на седалището до стената, Йонатан стана и Авенир седна до Саула, а мястото на Давид остана празно. Него ден Саул не каза нищо, защото помисли, че това е случайно, че Давид е нечист, не се е очистил. Настъпи втория ден на новия месец, а мястото на Давид оставаше празно. Тогава Саул рече на сина си Йонатана: «Защо синът Йесеев не дойде на обед нито вчера, нито днес?» Йонатан отговори на Саула: «Давид измоли от мене да отиде в Витлеем, като казваше: „Пусни ме, понеже имаме в града роднинско жертвоприношение и брат ми ме покани, и затова, ако съм намерил благоволение в твоите очи, да отида и да се повидя с братята си, затова той и не дойде на царския обед.“ Тогава Саул се много разгневи на Йонатана и му рече: „Недостойни и непокорни сине, нима не зная, че си се сдружил с Йесеевия син за срам на себе си и за срам на майка си, защото през всички дни, докле Йесеевият син живее на земята, няма да стоиш ни ти, ни царството ти, а сега прати и го доведи при мене, понеже обречен на смърт.“ Йонатан отговори на баща си Саул и му рече: „Защо да се убива? Какво е сторил?“ Тогава Саул хвърли копие върху него, за да го убие, и Йонатан разбра, че баща му се е решил да убие Давида. Йонатан стана от трапезата много разгневен и не обядва на втория ден от новия месец, защото скърбеше за Давида и защото баща му го обиди. На другия ден сутринта Йонатан излезе на полето по времето, което бе определил на Давида, и едно малко момче с него, и той рече на момчето: „Тичай, търси стрелите, които пущам.“ Момчето се затече, а той пущаше стрелите тъй, че те летяха по-далеч от момчето. И момчето се затече натам, на където Йонатан пущаше стрелите, и Йонатан завика подир момчето и рече: „Гледай, стрелата е отпреде ти.“ Йонатан пак викаше подир момчето: „По-скоро тичай, не се спирай.“ И момчето събра Йонатановите стрели и дойде при господаря си. А момчето не знаеше нищо, само Йонатан и Давид знаеха каква е работата. Тогава Йонатан даде оръжието си на момчето, което беше с него, и му рече: „Иди и го занеси в града.“ Момчето отиде, а Давид се изправи от към юг и падна ничком на земята, и три пъти се поклони, и целуваха се те един друг, и двамата плакаха наедно, но Давид повече плачеше. Йонатан рече на Давида: „Иди си с миром, а това, в което се клехме двама в името Господне, думайки: „Господ да бъде между мене и тебе, между моето семе и твоето семе да бъде навеки.“ И Давид стана, та замина, а Йонатан се върна в града. Глава 21. Давид дойде в Номва при свещеник Ахимелеха, и Ахимелех се смути, като се срещна с Давида и му рече: „Защо си сам и няма никой с тебе?“ Давид рече на свещеник Ахимелеха: „Царят ми даде заповед, като каза: „Нека никой не знае за какво съм те пратил и какво съм ти поръчал, затова оставих слугите на уречено място. А сега дай ми каквото имаш на ръка, пет хляба или каквото се намери.“ Свещеникът отговори на Давида и рече: „Нямам на ръка прост хляб, а имам свещен хляб, само ако твоите люди са се въздържали от жени, нека ядат.“ Тогава Давид отговори на свещеника и му рече: „Жени при нас нямаше ни вчера, ни завчера, откак съм излязал, и съдовете на момчетата са чисти, а ако пътят е нечист, то хлябът ще си остане чист в съдовете.“ И свещеникът му даде от свещения хляб, защото нямаше друг хляб, освен хлябовете на предложението, които бяха взети от пред лицето на Господа, та след снемането им да се турят топли хлябове. Него ден там се намираше пред Господа един от слугите Саулови на име Дуик, и Думеец, началник на Сауловите овчари. Давид рече на Ахимелеха: „Нямаш ли тук на ръка копия или меч, защото аз не взех със себе си нито меч, нито друго оръжие, понеже поръчката на царя беше набързо.“ Свещеникът отговори: „Ето мечът на филистимеца Голията, когато ти уби в Дъбовата долина, увид в дреха, отзад ефода, ако искаш, вземи го, други освен него няма тук.“ И Давид рече: „Като него няма друг, дай ми го.“ И му го даде. Давид стана и побегна в същия ден от Саула и дойде при гетския цар Анхуса. И рекоха на Анхуса слугите му: „Тоя не е ли Давид, царят на оная страна? Не пяха ли нему по хората, думайки: „Саул поради хиляди, а Давид десетки хиляди?“ Давид вложи тия думи в сърцето си и много се боеше от Анхуса, царя гетски,
и промени лицето си пред тях и се престори на безумен в очите им и дращеше по вратите, хвърляше се на ръцете си и пущаше слюнки по брадата си. Анхус рече на рабите си: «Виждате, този човек е луд. Защо сте го довели при мене? Нима малко луди имам при мене, та сте го довели да лудува пред мене. Нима ще влезе той в къщата ми?» Глава 22. И Давид излезе оттам и побегна в Адоламската пещера, и чуха братята му и целия му бащин дом и дойдоха там при него. Събраха се при него всички притеснени, всички длъжници и всички душевно огорчени, и той им стана началник, и с него бяха около 400 души. Оттам Давид отиде в Масифа Моавска и рече на Моавския цар: «Нека баща ми и майка ми останат при вас, докле узная какво ще направи Бог с мене», и доведе ги при Моавския цар. И те живееха при него през всичкото време, докле Давид беше в онова убежище. Но пророк Гат рече на Давида: «Не оставай в това убежище, а върви, иди в земята Юдина». И Давид замина и отиде в гора Херет. Саул чу, че Давид се е появил с людите, които бяха с него. Саул седеше тогава в Гива, под дъба на хълма с копие в ръка и обиколен от всичките си слуги. И рече Саул на слугите си, които го заобикаляха: «Чуйте, Вениаминови синове, нима Есеевият син ще даде на синцеви ниви и лозя, и в синцеви ще постави за хилядоначалници и стотници? Та всички сте се сговорили против мене и никой ме не обади, когато син ми се сприятелил с сина Есеев, и никой от вас не ме пожали и не ми обади, че син ми е подстрекавал против мене моя раб, да ми кове примки, както се вижда сега». Идумеецът Доих, който стоеше с Суловите слуги, отговори и рече: «Аз видях как Есеевият син дохожда в Номва при Ахимелеха, син на Ахитува, и той е попита за него Господа, даде му храна, даде му и меча на филистимеца Голията. Царят изпрати да повикат свещеник Ахимелеха, син Ахитувов, и целият му бащин дом, свещеници, които бяха в Номва, и те всички дойдоха при царя. И Саул рече: „Чуй, сине Ахитувов“. Той отговори: „Ето ме, господарю“. И Саул го попита: „Защо сте се наговорили против мене ти и Есеевият син, та си дал хлябови и меч и си питал за него Бога, за да въстане против мене и да ми кове примки, както се вижда сега?“ Ахимелех отговори на цар и рече: „Кой от всички твои раби е тъй верен като Давида? Той е изе царев и изпълнител на твоите заповеди и почитан в дома ти. Сега ли пръв път питам Бога за него? Не, не обвинявай в това царю раба си и цели ми бащин дом, защото в цялата тази работа твоят раб не знае нищо, нито малко, нито голямо.“ И царят рече: „Ти, Ахимелехе, ти трябва да умреш, ти и целият ти бащин дом.“ И царят рече на телохранителите, които стояха при него: „Идете, убийте свещениците господни, защото и тяхната ръка е с Давида.“ И те знаеха, че той избягал, ами не обадиха. Но царските слуги не искаха да дигат ръце, за да убият свещениците господни. И царят рече на Доика: „Иди ти и убий свещениците.“ И Доик и Идумеец отиде, нападна върху свещениците и уби в оня ден 85 мъже, които носеха ленен ефод. Порази с мечи Номва, свещеническия град. Уби с меч мъже и жени, момчета и кърмачета, волове, осли и овци. Спаси се само един от синовете на Ахимелеха, Ахитубов син, на име Авиатар, и побегна при Давида. Авиатар разказа на Давида, че Саул изби свещениците господни, и Давид рече на Авиатара: „Аз знаех оне ден, когато там беше идумеецът Доик, че той без друго ще обади на Саула. Аз съм виновен за всички души от бащиният ти дом. Остани при мене, не бой се, защото който ще търси моята душа, ще търси и твоята душа. Ти ще бъдеш у мене под закрила.“ Глава 23. Известиха на Давида и рекоха: „Ето, филистимци нападнаха на Кеил и разграбват гумната.“ И Давид попита Господа, думайки: „Да отида ли и ще поразя ли тия филистимци?“ И отговори Господ на Давида: „Иди, ти ще поразиш филистимци и ще спасиш Кеил.“ Но ние, които бяха с Давида, му рекоха: „Ето, ние се боим тук в Юдея, така ще отидем в Кеил против филистимски пълчища, ние ще паднем в плен у филистимци.“ Тогава Давид пак попита Господа и му отговори Господ и рече: „Стани и иди в Кеил, защото аз ще предам филистимци в твои ръце.“ И Давид отиде с людите си в Кеил, би се с филистимци, откара техния добитък и им нанесе голямо поражение, и Давид избави жителите на Кеил. Когато Авиатар, Ахимелеховият син, избяга при Давида и отиде с него в Кеил, той бе донесъл със себе си и ефод.
Обадиха на Сула, че Давид е дошъл в Кеил, и Саул рече: Бог го предаде в ръцете ми, защото той се затвори, като влезе в град, който има порти и завори. И свика Саул целия народ на война, за да отиде срещу Кеил, да обсъди Давида и людите му. Когато Давид узна, че Саул е намислил лошо против него, рече на свещеник Авиатара: Донеси ефода, Господен. И Давид рече: Господи Боже Израилев, твоят раб чу, че Саул иска да дойде в Кеил, да съсипе града заради мене. Ще ме предадат ли кеилци в ръцете му? И ще дойде ли тук Саул, както чу твоят раб? Господи Боже Израилев, яви на раба си. И рече: Господ, ще дойда. И Давид рече: Ще предадат ли кеилци мене и моите люди в Саулови ръце? И Господ рече: Ще предадат. Тогава стана Давид и людите му, около 600 души, излязоха от Кеил и отидоха на където можаха, а на Саула обадиха, че Давид побегнал от Кеил, и тогава той отмени похода. А Давид прекарваше в пустинята по непристъпни места и сетне на планината в пустиня Зив. Саул го търсеше всеки ден, но Бог не предаде Давида в ръцете му. И Давид видя, че Саул излязла да търси душата му. Давид беше тогава в пустиня Зив, в гората. И Сауловият син Йонатан стана, дойде при Давида в гората и го укрепи с надежда на Бога и му рече: Не бой се, защото ръката на баща ми Саула няма да те намери, и ти ще царуваш над Израиля, аз пък ще бъда втори след тебе, и Саул баща ми знае това. Тогава сключиха помежду си завет пред лицето на Господа, и Давид остана в гората, а Йонатан отиде в дома си. И дойдоха зивци при Саула в Гива и казаха: Ето, Давид се крие у нас по непристъпни места в гората на хълм Хахил, надясно от Есимон. Затова, ако ти желая душата, царю, дойди, а нашата работа ще бъде да го предадем в ръцете на царя. И рече Саул: Да ви благослови Господ, че сте ме пожалили. Идете, удостоверете се още, разузнайте и огледайте мястото му, дето ще е ногата му, и кой го е видял там, понеже ми казват, че той е много хитър. И обгледайте и разузнайте за всички убежища, в които той се крие, и се върнете при мене с вярно известие, тогава аз ще отида с вас, и ако той е в тая земя, ще го търся по всички юдени воеводства. И станаха и отидоха в Зив, преди Саула, а Давид и людите му бяха в пустиня Маон, в равнината надясно от Есимон. И отиде Саул с людите си да го търси, но обадиха на Давида за това, и той слезе при скалата и оставаше в пустиня Маон. Саул чу и се впусна след Давида в пустиня Маон. Саул вървеше по едната страна на планината, а Давид с людите си беше на другата страна на планината. И когато Давид бързаше да отмине от Саула, а Саул с людите си отиваше да заобиколи Давида и людите му, за да ги улови, тогава дойде при Саула вестител и каза: Побързай и дойди, понеже филистимци нападнаха страната. И върна се Саул от преследването на Давида и отиде против филистимци, затова и нарекоха това място села Хамахлекот, сиреч скала на разделенията. Глава 24. След това Давид излезе оттам и живееше по безопасните места на Енгади. Когато Саул се върна от филистимците, обадиха му думайки: Ето Давид е в пустиня Енгади. И Саул взе 3000 отбор мъже от цял Израил и отиде да търси Давида и людите му по планините, дето живеят сърни. И дойде при една овча кошара край пътя. Там имаше пещера и Саул влезе там по нужда, а Давид и людите му седяха в дъното на пещерата. И казваха на Давида, людите му: Ето денят, за който ти говори Господ. Ето, аз ще предам твоя враг в ръцете ти и ще сториш с него каквото ти угодно. Давид стана и полекичко отряза полата на Сауловата горна дреха. Но след това домачня Давидо на сърце, задето той отряза полата на Сауловата дреха, и рече на людите си: Да ми не дава Господ да сторя това на моя господар, помазаника Господен, да туря ръка върху него, понеже той е помазаник Господен. И с тия думи удържа Давид людите си и не им даде да нападнат Саула, а Саул стана и излезе из пещерата на пътя. След това стана и Давид. Излезе из пещерата и завика след Саула, думайки: Господарю мой, царю! Саул погледна назад, и Давид падна с лице на земята и му се поклони. И Давид рече на Саула: Защо слушаш думите на уния люди, които казват: Ето, Давид кори зло против тебе. Ето, днес виждат очите ти, че Господ те предаваше сега в ръцете ми в пещерата и казваха ми да те убия,
но аз те пощадих и рекох, няма да вдигне ръка върху моя господар, понеже той е помазаник на Господа. Татко, погледни полата на дрехата си в ръката ми. Аз отрязах полата на дрехата ти, а тебе не убих. Знай и се убеди, че в ръката ми няма зло, ни коварство, и че аз не съм съгрешил против тебе, а ти търсиш душата ми, за да я отнемеш. Нека Господ разсъди между мене и тебе, и нека ти отмъсти Господ за мене, но моята ръка няма да бъде върху тебе. Както казва старата пословица, от беззаконници излиза беззаконие, затова ръката ми няма да бъде върху тебе. Против кого е излязал царят Израилски? Подир кого се е разтичал? Подир мъртво псе, подир една бълха? Нека Господ бъде съдия, и той да разсъди между мене и тебе. Той ще разгледа, ще разследва делото ми и ще ме спаси от ръката ти. Като свърши Давид тия думи към Саула, Саул рече: Твоят ли глас е това, сине мой Давиде? И издигна Саул гласа си, плака, и рече на Давида: Ти си по-прав от мене, защото ти ми отвърна с добро, а аз ти отвръщах с зло. Ти показа това днес, като постъпи с мене милостиво, когато Господ ме предаваше в ръцете ти, ти не ме уби. Кой, след като намери врага си, ще го пусне здрав и читав? Господ да ти върне с добро за това, което ти ми стори днес. И сега зная, че ти без друго ще станеш цар, и царството Израилево ще бъде силно в ръката ти. Затова закълни ми се в Господа, че няма да изкорениш потомството ми след мене, и няма да унищожиш името ми в бащини ми дом. Закле се Давид на Саула, и Саул отиде в дома си, а Давид и людите му отидоха в укрепено място. Глава 25. И Самуил умря. Тогава се събраха всички израилтяни, оплакаха го и го погребаха в къщата му в Рама. Давид стана и слезе към пустиня Фаран. Имаше в Маон един човек твърде богат, а имотите му бяха в Кармил. Той имаше 3000 овци и 1000 кози. Той беше на стрижба при овцете си на Кармил. Той човек се казваше Навал, а жена му се казваше Авигея. Тази жена беше твърде умна и хубавица, а той човек жесток и злонравен. Той беше от рода Халевов. Чу Давид в пустинята, че Навал стриже на Кармил овцете си. И Давид прати 10 момци и рече Давид на момците: Възлезте на Кармил, идете при Навала, поздравете го от мое име и кажете тъй: Здравей, мир на тебе, мир на твоя дом, мир на всичко твое. Днес чух, че ти стрижат овцете. Ето, овчарите ти бяха с нас, и ние не ги обиждахме, и нищо от тях се не изгуби през всичкото време, докле стояха на Кармил. Попитай слугите си, и те ще ти кажат. Затова нека момците намерят благоволение в очите ти, понеже в добър ден дойдохме. Дай проче на рабите си и на сина си Давида, каквото ти се намира под ръка. И Давидовите люди отидоха и рекоха на Навала от име на Давида всички тия думи и се смълчаха. Навал скочи и отговори на Давидови слуги и рече: Кой е той е Давид, кой е той е син Иесеев? Сега има много раби, които бягат от господарите си. Нима да взема хляба си и водата си и виното си и месото, което съм приготвил за стригачите на овците ми, и да дам на човеци, които не знае отде са. И Давидовите люди отидоха назад по своя път, върнаха се и дойдоха, то обадиха на Давида всички тия думи. Тогава Давид рече на людите си: Препашете всякой меча си. И всички препасаха мечовите си, препаса и сам Давид меча си, и тръгнаха след Давида по 400 души, а 200 останаха при колите. Но един от слугите обади на Авигея, жената на Валова, като каза: Ето, Давид изпрати от пустинята пратеници да поздравят нашия господар, ала той се отнесе с тях грубо, а тия люди са твърде добри към нас, не ни обиждаха и нищо се ни изгуби у нас. Колкото време ходехме с тях, докле бяхме на полето, те бяха за нас като стена и денем и нощем през всичкото време, докле пасяхме стадата близо до тях. Затова помисли и виж какво да се прави, понеже неминуема беда заплашва господарени и целия му дом, а той е човек зъл, не може да се говори с него. Тогава Авигея взе набързо 200 хляба и 2 мяха с вино и 5 овци сготвени, 5 мери печено жито, 100 вързопчета сухо грозди и 200 низи смокини и ги натовари на осли. Па речи на слугите си: Тръгвайте пред мене, ето аз ще вървя след вас. А на мъжа си Навала нищо не каза. А когато тя въседнала у сел, се спускаше по кривините на планината, ето насрещи иде Давид и людите му, и тя се срещна с тях. И Давид рече: Да, напразно пазих в пустинята цели имот на този човек, и нищо се не изгуби от това, що беше негово, той ми отплаща зло за добро. Нека той и той стори Бог с враговете на Давида, и още повече стори, ако утре до сънване
от всичко, що е навалово, оставя и което мочи до стена. Щом Авигея видя Давида, тя бързо слезе от осела, падна ничком пред Давида и се поклони до земи, падна при нозете му и рече: «Върху мене да е грехът, господарю мой! Позволи на рабинята си да говори в ушите ти и чуй думите на рабинята си. Нека господарят ми не обръща внимание на този зъл човек Навала, защото каквото му е името, такъв е и той. Навал му е името и безумието му е с него. Аз, твоя рабиня, не видях слугите на моя господар, които си пращал. И сега, господарю мой, жив Господ и жива душата ти, Господ не ще ти остави да проливаш кръв, а ще задържи ръката ти да не отмъщаваш. И сега нека бъдат като Навала твоите врагове и уния, които мислят лошо против моя господар. Ето даровете, които рабинята ти донесе на своя господар, за да се раздадат на момците, които служат на моя господар. Прости вината на рабинята си, Господ без друго ще въздигне за моя господар крепък дом, защото моят господар води господните войни и през целия си живот зло в тебе не ще се намери. Ако човек стане да те гони и търси душата ти, то душата на моя господар ще бъде свързана във възела на живота у Господа твоя Бог, а душата на твоите врагове той ще захвърли като изпрашка. И когато Господ стори на моя господар всичко, що е говорил добро за тебе и те постави за вожд над Израиля, за сърцето на моя господар тогава няма да бъде огорчение и безпокойство, че не е пролял на празно кръв и че се е опазил от отмъщение. Господ ще стори добро на моя господар и ти ще си спомниш рабинята си и ще сториш милост. И Давид рече на Авигея: «Благословен Господ Бог Израилев, който те прати днес на среща ми, и благословен да е твоят разум и благословена да си ти, защото сега ме не остави да проливам кръв и да отмъстя за себе си, но жив Господ Бог Израилев, който ме задържа да ти не сторя зло, ако не бе побързала и не бе дошла на среща ми, то утре до сънване аз не щях да оставя на Навала и онова, което мочи до стена». И Давид взе от ръцете и каквото му бе донесла и речи: «Иди с миром в дома си, ето послушах гласа ти и почетох лицето ти». Авигея дойде при Навала, и ето у него в дома му гощавка като царски пир, и сърцето на Навала весело, той беше много пиян, затова тя му нищо не продума, ни много, ни малко, до сутринта. А на сутринта, когато Навал отрезня, и жена му разказа за това, сърцето му примря, и той стана като камък. След 10 дни Господ порази Навал, и той умря. Чу Давид, че Навал е умрял, и рече: «Благословен Господ, който възвърна за срама, нанесен ми от Навала, и който запази своя раб от зло, Господ обърна злобата на Навала върху неговата глава». И Давид прати да кажат на Авигея, че той си я взима за жена. И Давидовите слуги дойдоха при Авигея на Кармил и рекоха и тъй: «Давид ни прати при тебе, за да те вземем нему за жена». Тя стана и се поклони ничком до земи и рече: «Ето, рабинята ти е готова да бъде слугиня, за да мие нозете на слугите у моя господар». Авигея се приготви набързо, въседна осела и придружена от 5 слугини, тръгна след пратениците на Давида и стана негова жена. Давид взе и Ахиноама от Израел, тъй двете му бяха жени. Саул пък даде дъщеря си Мелхола, Давидовата жена, на Фалтия, син на Лейша от Галим. Глава 26. При Саула в Гива дойдоха зивци от юг и рекоха: «Ето, Давид се крие у нас на хълма Хахил, надясно от Есимон». Тогава Саул стана, спусна се в пустиня Зив и с него 3000 отбор мъже израилски да търси Давида в пустиня Зив. И Саул се разположи на хълма Хахил, надясно от Есимон до пътя, а Давид, който се намираше в пустинята, видя, че Саул идеше насрещу му в пустинята. И Давид прати съгледвач и узна, че Саул наистина е дошъл от Кейл. И стана Давид тайно и отиде на мястото, дето Саул се бе разположил на стан, и видя Давид мястото, дето спеше Саул и военачалникът му Авенир, син Ниров. Саул спеше в шатрата, а народът се бе разположил около него. Давид се обърна и рече на хетееца Ахимелеха и на Авеса, син на Саруя, Йоаво, брат, като каза: «Кой ще дойде с мене при Саула в стана?» Авеса отговори: «Аз ще дойда с тебе». Давид дойде с Авеса при людите, Саулови нощя, и ето Саул лежи заспал в шатрата, и копието му забито в земята при възглавето му,
а Авенир и народът лежат около него. Авеса рече на Давида: «Днес Бог предаде твой враг в ръцете ти, затова позволи, аз ще го прикува с копие в земята, с един замах и няма втори удара». Но Давид рече на Авеса: «Не го убивай, защото кой дигнал ръка върху помазаника Господен, ще остане ненаказан». Давид още рече: «Жив Господ, нека го порази Господ, или ще дойде денят му, и той ще умре, или ще отиде на война и ще загине, а мене да не дава Господ да дигне ръка върху помазаника Господен. А вземи копието му, което е при възглавието му, и съда с вода, и да си вървим». Давид взе копието и съда с вода при възглавието на Сул и си отидоха, и никой не видя, никой не узна и никой не се събуди, а всички спяха, понеже беше ги обзел сън от Господа. Премина Давид отвъд и застана навръх планината надалеч, а помежду им имаше голямо разстояние. И викна Давид към народа и Авенира, син Ниров, думайки: «Авенире, обади се!» Авенир се обади и рече: «Кой си ти, дето викаш и безпокоиш царя?» И Давид рече на Авенира: «Нали си мъж? И кой е равен на тебе в Израиля? Защо тогава не пазиш господаря си царя? Защото дохожда някой от народа да затрие царя твоя господар. Ти лошо правиш, жив Господ. Вие заслужавате смърт, задето не пазите господаря си помазаника Господен. Вижде е копието на царя и съда с вода, що бяха при възглавето му». И Сул позна гласа на Давида и рече: «Твоят ли е той глас, сине мой Давиде?» И рече Давид: «Моят глас е, господарю мой, царю». И рече още: «За какво господарят ми преследва своя раб? Какво съм сторил, какво зло намери у мене? А сега моят господар и цар нека и слуша думите на своя раб. Ако Господ те е подбудил против мене, нека това бъде от тебе благовонна жертва, а ако пък синове човешки, то проклети да са пред Господа, понеже те ми изгониха сега, за да не принадлежа към наследието Господне, думайки: иди служи на чужди богове. Нека се не пролее моята кръв на земята пред Господа, защото царят Израилев излезе да търси една бълха, както тичат подир яребица по планините». И Саул каза: «Аз съгреших. Върни се, сине мой Давиде, защото няма вече да ти правя зло, понеже днес душата ми беше скъпа в твоите очи, безумно постъпвах аз и твърде много съгреших». Давид отговори и рече: «Ето копието на царя, нека дойде един момък и го вземе, и нека Господ въздаде всеки му според правдата му и според истината му, защото Господ те предаваше в ръцете ми, но аз не поисках да вдигна ръка против помазаника Господен. И нека, както днес бе драгоценен животът ти в мои очи, тъй да се цени и моят живот в очите на Господа, и той да ме закрили и да ме избави от всяка беда». И Саул рече на Давида: «Благословен да си, сине мой Давиде, ти ще извършиш каквото си предприел и непременно ще победиш». И Давид отиде в своя път, а Саул се върна на мястото си. Глава 27. И Давид рече в сърцето си: «Ще падна някога в ръцете на Саула, за мен е нищо по-добро, освен да побегна в филистимската земя, и Саул ще престане да ме търси вече по всички израилски предели, и аз ще се избавя от ръцете му». И Давид стана и отиде, той и 600 мъже, които бяха с него, при гетския цар Анхуса, син Муахов. И Давид живееше при Анхуса в Гет, той и людите му, всеки с челета си, Давид и двете му жени, Израелката Ахинуама и кармелитката Авигея, бивша Навалова жена. Обадиха на Саула, че Давид побегнал в Гет, и той вече го не търси. И Давид рече на Анхуса: «Ако съм спечелил благоволение в очите ти, нека ми бъде дадено място в един малък град, и аз ще живея там, защото твоят раб да живее в царски град заедно с тебе». Тогава Анхус му даде Секелак. Затова Секелак и остана за царет юдейски до днес. Всичкото време, което Давид прекара в филистимската страна, беше година и 4 месеца. И Давид излизаше с людите си и нападаше гесурци, гирзейци и маликитци, които отдавна населяваха тая страна до Сур и дори до египетската земя. И Давид опустошаваше оная страна и не оставяше живи ни мъже, ни жени, и откарваше овци, и волови, и осли, и камили, и дрехи, и се завръщаше и дохажеше при Анхуса. И Анхус попита Давида: «Къде нападнахте сега?» Давид отговори: «Към юг на Юдея, към юг на Ярхмеел и към юг на Кенея».
и Давид не оставяше живи ни мъже, ни жени и не ги довежеше в Гет, думайки, те могат да ни не клеветят, като кажат, това и това стори Давид. И такива му са постъпките през всичко време, докле живееше в филистимската страна. И Анхус се довери на Давида, като си каза, той стана омразен на народа си Израиля и ще ми бъде слуга довека. Глава 28. В това време филистимци събраха войските си за война, за да воюват с Израиля, и Анхус рече на Давида, да ти бъде известно, че ти ще тръгнеш с мене в опълчението ти и твоите люди. И Давид рече на Анхуса, сега ще узнаеш какво ще стори твоят раб. Анхус пък каза на Давида, за това ще те направя пазител на моята глава през всичко време. Самуил бе умрял и оплакваха го всички израелтяни и го погребаха в Рама, в неговия град, а Саул беше изгонил магьосниците и гадателите из страната. Събраха се филистимци и отидоха, те разположиха стан в Сонам. Събра и Саул целият народ израилски и разположиха стан в Гелвуя. И Саул видя филистимския стан и се оплаши и силно му трепна сърцето. Тогава Саул попита Господа, но Господ не му отговаряше ни на съни, ни чрез Урим, ни чрез пророците. И рече Саул на слугите си, намерете ми жена магьосница, и аз ще иде при нея и ще я попитам. И отговориха му неговите слуги, тук в Айндор има жена магьосница. И съблече Саул дрехите си, и облече други, и тръгна той и двама души с него, и дойдоха при жената нощя. И рече и Саул, моля те, повръчувай ми и извикай ми, когото ти кажа. Но жената му отговори, ти знаеш какво стори Саул, как той изгони из страната магьосниците и гадателите, защото реш примка на душата ми, за да ме погубиш. И Саул и се закле в Господа, думайки, жив ми Господ, няма да ти се случи нищо лошо за това. Тогава жената попита, а кого да ти извикам? Той отговори, Самуила ми извикай. И жената видя Самуила и високо извика, и жената се обърна към Саул и рече, защо ме излъга ти си, Саул? Царя ти каза, не бой се, кажи какво виждаш. Жената отговори, виждам, като че ли Бог да излиза от земята. Какъв е той наглед, попита я Саул. Тя отговори, излиза от земята престарял мъж, облечен в дълга дреха. Тогава Саул узна, че това е Самуил, падна нитком на земята и се поклони. И Самуил рече на Саула, защо ме безпокоиш да излизам? И Саул отговори, много ми е мъчно, филистимци воюват против мене, а Бог отстъпи от мене и вече не ми отговаря ни чрез пророци, ни на сън, ни във видение, затова ти извиках, за да ме научиш какво да правя. Самуил отговори, а защо питаш мене, когато Господ е отстъпил от тебе и е станал твой враг? Господ ще направи това, що бе говорил чрез мене, ще отнеме Господ царството от ръцете ти и ще го даде на твоя ближен, на Давида, понеже ти не послуша гласа Господен и не изпълни яростния му гняв върху Амалика, Господ ще върши това на тебе сега. Господ ще предаде Израиля наедно с тебе в филистимски ръце. Утре ти и твоите синове ще бъдете с мене, а стана израилски, Господ ще предаде в филистимски ръце. Тогава Саул изведнъж падна с цялото си тяло на земята, понеже се много оплаши от думите на Самуила, при това и сили нямаше в него, защото не беше ял хляб целия оне ден и цялата нощ. Тогава оная жена се приближи до Саула и видя, че той се беше много оплашил и рече, ето, рабинята ти послуша гласът и изложи живота си на опасност и изпълни заповедта, която ти ми даде. Сега, моля, послушай и ти гласа на своята рубиня. Аз ще ти предложа каша и хляб, хъпни си и ще имаш сила, кога тръгнеш на път. Но той отказа, като рече, не ще да ям. И почнаха да го придумват слугите му, а също и жената. И той послуша гласа им, стана от земята и седна на леглото. А жената имаше вкъщи огоено теле и по бързата го закла, взе брашно, па замеси и опече погача и предложи на Саул и на слугите му и те похапнаха, станаха и заминаха същата нощ. Глава 29. Филистимци събраха цялото си опълчение в Афек, а израелтяните се разположиха на стан при извора, що е в Израел. Князете филистимски вървяха с стотините и хилядите, а Давид и людите му вървяха отзад с Анхуса. И думаха князете филистимски, какви са тези евреи,
Анхус отговаряше на княза Филистимски. Нима не знаете, че това е Давид, раб на Саула, цар Израилски. Той вече при мене повече от година, и аз не намерих в него нищо лошо, откак е дошъл до днес. И възнегодуваха против него князете Филистимски и му рекоха: «Отпрати тоя човек, нека си сиде на мястото, което си му отредил, за да не отива с нас на война и да не стане наш противник във войната. С какво може той да умилостиви господаря си, ако не с главите на тия мъже? Не е ли това оне Давид, комуто пееха по хората, думайки: Саул порази хиляди, а Давид десетки хиляди?» И Анхус повика Давида и му рече: «Жив Господ, ти си честен и на очите ми би било приятно да излизаш и да влизаш с мене в опълчението, защото аз не съм забелязал в тебе нищо лошо, откак си дошъл при мене дори до днес, но в очите на князете ти не си добър. Затова върни се сега, иди си с миром и не дръзни князете филистимски». Но Давид рече на Анхуса: «Какво съм сторил и какво си намерил от твоя раб, откак съм пред лицето ти и до днес? Защо да не иде и да не воювам с враговете на моя господар царя?» Анхус отговори на Давида: «Бъди уверен, че в моите очи ти си добър като ангел Божий, но князете филистимски рекоха: нека не идва той с нас на война. Затова стани утре рано ти и слугите на господаря ти, които служи с тебе, и идете на мястото, което съм ви отредил, и не дей има лоша мисъл на сърцето си, защото пред мене ти си добър. Станете утре рано и щом се съмне, вървете». И Давид стана, той и людите му, за да тръгнат рано сутринта и да се върнат в земята филистимска, а филистимци отидоха на война в Израел. Глава 300. На третия ден, след като Давид и людите му тръгнаха за Секелак, амаликитци нападнаха Секелак от юг, превзеха го и го изгориха с огън. Жените пък и всички, които бяха в него, от малък до голям не убиха, а откараха в плен и отидоха в пътя си. Приближи се Давид и людите му до града, и ето той изгорен с огън, а жените им, синовете им и дъщерите им взети в плен. Давид и народът, който беше с него, нададоха вик и плакаха, докле не остана в тях сила да плачат. Взети бяха в плен и двете жени Давидови, Ахиноама, Израелка, и Авигея, бившата Навалова жена кармелитка. Давид беше много смутен, понеже народът искаше да го бие с камъни, защото целият народ скърбеше от душа, всяко и за синовете си, и за дъщерите си. Но Давид се укрепи с надежда на Господа своя Бог и рече Давид на свещеник Авиатара, син Ахимелехов: «Донеси ми ефода». И Авиатар донесе ефода при Давида. Давид попита Господа, думайки: «Да гоня ли това пълчище и ще ги стигна ли?» И отговорено му беше: «Гони, ще стигнеш и отнемеш». И тръгна Давид, той и 600 мъже, които бяха с него, и дойдоха до поток Восор, дето уморените се спряха, и гони ги Давид, сам той с 400 души, а 200 души се спряха, защото не бяха в сила да преминат Восорския поток. Намериха един египтянин на полето, доведоха го при Давида, дадоха му хляб, той яди и го напоиха с вода. И му дадоха част от низа смокини и два грозда сухо грозде, и той яде и се подкрепи, защото не беше ял хляб и не бе пил вода 3 дни и 3 нощи. И Давид го попита: «Чий си ти и откъде си?» Той отговори: «Аз съм момък египтянин, роб на един амаликитец, и моят господар ме остави, понеже заболях и има вече 3 дни. Ние навлизахме в южната част на Керет и в областта Юдина, и в южната част на Халева, а Секелак с огън изгорихме». И Давид го попита: «Завеждаш ли ме до това пълчище?» А той отговори: «Закълни ми се в Бога, че няма да ме убиеш и няма да ме предадеш в ръцете на господаря ми, и аз ще те заведа до това пълчище». Давид му се закле и той го поведе. И ето амаликитци, пръснати по цялата оная страна, ядяха и пиеха и празнуваха поради голямата плячка, която бяха взели от земята филистимска и от земята юдейска. И нападна ги. И ги поразяваше Давид от сумрак до вечерта на другия ден, и никой от тях се не избави, освен 400 момци, които баседнаха камили и побягнаха. И Давид отне всичко, що бяха взели амаликитци, отне Давид и двете си жени, и не се изгуби от тях нищо, ни малко, ни голямо, ни синове, ни дъщери, ни плячка, нито нищо от онова, що бяха взели от тях амаликитци, всичко възвърна Давид. И Давид взе всичкия дребен и едър добитък, и неговите люди вървяха пред този добитък и казваха: «Това е Давидова плячка».
Давид дойде при уния 200 души, които не бяха в сила да вървят подир им, и които той бе оставил при потока в Сор, и те излязоха да срещнат Давида и людите, които бяха с него. Давид се приближи до тия люди и ги поздрави. Тогава лошите и негодниците, които бяха ходили с Давида, почнаха да казват: «Задето те не ходиха с нас, няма да им дадем от плячката, която отнехме. Нека всеки си вземе само жената и децата и си върви». Но Давид рече: «Не правете тъй, братя мои, след като Господ ни даде това и ни запази и предаде в ръцете на пълчището, което дохожда против нас. И кой ще ви послуша в това? Те не са по-долни от вас. Каквато е частта на уния, които ходиха на война, такава част трябва да бъде и за уния, които останаха при колите. Между всички трябва да се подели». Тъй беше от това време и насетне, и той постави това като закон и правило за Израиля до днес. И дойде Давид в Секелак, и от плячката пратя на старейшините юдини свои приятели, думайки: «Ето вам подарък от плячката, взето от враговете Господни. Прати на уния, които са в Ветил и в Южни и Рамот, в Иатир и в Гетор, в Аруир и в Амат и в Шифмот и в Естемуа и в Гет, в Кинан, в Сафен, в Тимат и в Рахал, в градовете Ярахмеелски и в градовете Кенейски, в Хорма и в Хорашан, в Атах и в Хеврон, и по всички места, дето Давид бе ходил, той и людите му». Глава 31. А филистимци воюваха с израелтяните, и мъжете израелски побегнаха от филистимци и паднаха поразени на планината Гелвуя. Филистимци застигнаха Саула и синовете му. Филистимци убиха Йонатана, Аминадава и Малхисуа, Саулови синове. Битката против Саула стана жестока, и стрели от лъкове го поразяваха, той бе много изранен от стрелите. И Саул рече на оруженосеца си: «Изтегли меча си и ме заколи с него, да не дойдат уния необрязани и ме убият, и да се не подиграват с мене». Но оруженосецът не искаше, понеже се много боеше. Тогава Саул взе меча си и падна върху него. Оруженосецът му, като видя, че Саул умря, и сам падна върху меча си и умря с него. Тъй умря в оне ден Саул и тримата му синове, и оруженосецът му, а също и всичките му люди наедно. Израилтяните, които живееха към долината и отвъд Йордан, като видяха, че людите израилски побегнаха и че умря Саул и синовете му, напуснаха градовете си и побегнаха, а филистимци дойдоха и се заселиха в тях. На другия ден филистимци дойдоха да ограбват убитите и намериха Саула и тримата му синове, които бяха паднали на Гелвуйската планина. Обърнаха го и му отсякоха главата, снеха от него оръжието и разпратиха по цялата земя филистимска да разгласят това по капищата на своите идоли и на народа, и положиха оръжието му в капището на Астарта, а тялото му качиха на стената Бетсанска. Жителите на Иявис Галаадски чуха какво бяха направили филистимци с Саула, вдигнаха се всички силни люди, вървяха цяла нощ, взеха тялото на Саула и телата на синовете му от стената Бетсанска, дойдоха в Иявис и ги изгориха там, взеха костите им и ги погребаха под дъба в Иявис и постиха 7 дена.